глава 34. Малеволя. В четвъртък след обед мадам Бек ме повика и ме запита дали имам някаква важна работа, която би ми попречила да отида в града и да й купя нещо от магазините. Бях свободна, тя ми връчи един списък на вълнени, копринени и други конци за бродерия, необходими за ръкоделието на ученичките. Облякох се добре, защото денят предвещаваше да завърши с дъжд и вятър, и тък му дръпвах резето на външната врата. За да изляза гласът на мадам, отново ме призова в трапезарията. «Прощавайте, мис Люси!» – извика тя, сякаш току-що осенена от някаква мисъл. Спомних си още нещо, за което бих искала да ви помоля, ако бъдете тъй добра да не си помислите, че ви претоварвам. Естествено, уверих я в противното и мадам, като изтича в малкия салон. Върна се оттам с красива кошничка, пълна с парникови плодове, Розови, съвършени, изкусителни, подредени сред тъмнозелените, сякаш восъчни листа и жълтите звезди на неизвестно за мен тропическо растение. Ето, каза тя, не е тежка и няма да посрами хубавите ви дрехи, защото не прилича на кухненска, слугинска кошница. Направете ми услугата да я оставите в дома на мадам Вълравен с моите благопожелания за рождение и ден. Тя живее в Стария град, на улица Влъхвите 3 може да ви се види малко далечко, но целият следовет е на ваше разположение, та няма защо да бързате. Не успеете ли да се върнете за вечеря, ще наредя да ви запазят порцията или пък готон, чиято любимка сте, ще ви достави удоволствие да ви приготви нещо специално. Няма да бъдете забравена моя хубава мис. И, ах, моля ви, отново ме повика обратно. Непременно настоявайте да видите лично мадам Бълравен, и да сложите кошничката лично в ръцете й, за да не стане някаква грешка, защото тя е твърде взискателна личност. Довиждане на добър час, най-сет не тръгнах. Покупките от магазините ми отнеха доста време, защото избирането и съчетаването на конци е отекчителна работа, но накрая изпълних всички поръчки. Подбрах необходимото за моделите на чехлички, за шнуровете за звънци. Взех нужните за копчалки и пискилчета за чантички. Изобщо всички тези залисии ми се махнаха от ума, останаха само плодовете и поздравите, които трябваше да предам. Мисълта за продължителната разходка и старинния и мрачен бас виими ми бе всъщност приятна. Още повече, че вечерното небе се превръщаше в маса от синьо-черен метал, нажежена в краищата и бавно припламваща в някакво тъмно-червено. Страхувам се от ветровито време, защото бурята изтисква от човека енергия и усилия, нещо, което за мен е мъчително. Ала пороят, гъстият снеговалеж или монотонният тромон на дъжда, те карат единствено да им се покориш, стига да не мислиш за той, че дрехите ти или ти самият си щял да се намокриш. В замяна дъждът измива столицата пред твоите очи. Отварят ти спокоен път през широките, красиви булеварди, Сякаш с помощта на източна магия вкаменява цял един жив град, превръща един виет в един опустял тадмор. Тогава нека да валят дъждове, да настава ако ще и потоп, но първо да се отърва от тази кошница. Незнаен часовник от незнайна църковна кула, Йоан Крастител бе твърде отдалечена, за да се чува до тук. Отмерваше пет и четвърт, когато стигнах до улицата и дома, указани от мадам Бек. Всъщност, това не бе никаква улица, по-скоро напомняше част от площад. Беше тихо, големите бели камъни и на стилката бяха обраснали с трева. Къщите бяха огромни и изглеждаха много стари. Зад тях се виждаха върхове на дървета, които подсказваха, че отзад има градина. Всички бе облъхнато от старинност. Работата с нейните залиси бе побягнала надалеч. На времето тук са живели богаташи и е царял разкош. Църквата, чието тъмни, Полуразрушени кули се вдигаха над площада, приличаше на почитания и някога пищен храм на влъхвите. Ала богатството и величието отдавна бяха разтворили позлатени криле и бяха побягнали, оставяйки старите си гнезда за приюти на беднотията, или пък постеещи и празни, за да се разпадат самотни през дългите зими. Като пресичах този празен площад, чиято настилка вече тъмнееше от дъждовни капки, колкото пет франкова монета. Не срещнах жива душа, освен някакъв залитащ, престарял свещеник, който ме отмина, приведен върху своята тояга, синоним на старост и разруха. Излязал бе от същия дом, в който отивах. А когато застанах пред портата, едва затворила се подирем и дръпнах звънеца, той се извърна да ме види и остана да ме гледа. Вероятно с моята кошница от летни плодове, и както бях лишена от достоинството, дарявано от възрастта, бе сметнал, че не ми е мястото пред този декор. Зная, ако врата ми бе отворила някоя румена прислужница, щях да си кажа, че и тя няма място в подобно жилище. Ала когато се озовах пред една старица, облечена в старинна селска носия, с шапка, също тъй натруфена, с високите си от старинна дантела, с фуста и платнен жакет и на краката с дървени сабо, по-скоро като лодки, отколкото като обувки, казах си, че всичко е наред и напълно подхожда на останалото. Изражението й обаче далеч не беше тъй на място, както облеклото. Едва ли бях срещала по-свъдливо лице. Измърмори нещо неразбираемо в отговор на запитването ми за мадам Вълравен. Уверена съм, че щеше да изтръгне кошничката от ръката ми, ако не бе старият свещеник, който приближи, куцайки, спряя и сам изслуша съобщението, което имах да предам. Глухотата му пречеше да разбере, че трябва да видя лично мадам Вълравен и лично да й предам плодовете. Накрая все пак проумя, какви са нарежданията, които съм получила и че съм задължена да ги изпълня до край. Заговори на възрастната прислужница, но не на френски, а на местното наречие, увещая да ми позволи да пристъпя на гостоприемния прак и сам ме заведе горе в нещо като салон, където ме остави. Стаята беше просторна, с красив старинен таван, и прозорци като в църква, с цветни стъкла, ала там нямаше никой, а здрачът от приближаващата буря я правеше странно прихлупена. От салона се влизаше в една по-малка стая. Шторите на единствения и прозорец бяха спуснати. Мебелите едва се различаваха в сумрака. Опитах се да се развлека, като ги разпозная. Особено ме привлече очертанието на някаква картина на стената. Малко по малко картината сякаш се раздвижи. Пред смаяния ми поглед тя се разклати, потъна и изчезна напълно. След нейното изчезване остана сводест отвор, водещ към сводест коридор, с загадъчна вита стълба. И коридорът, и стълбището бяха от гол камък, без килим, небоядисани. По тази тъмничарска стълба се дочу потропване, като от бастун, скоро върху стъпалата падна някаква сянка. Накрая се показа и самата фигура. Но всъщност човешка фигура ли бе това видение, което пристъпваше насам, тази пречка, която отчасти затъмняваше свода. При приближи и вече го виждах ясно. Започнах да осъзнавам къде се намирам. Този стар площад не бе наречен случайно влъхвите. Не случайно трите кули, извисени над него, бяха кръстени на трима мистични служители на едно мъртво и таинствено изкуство тук владееше древна магия. Магически думи бяха открили пред мен царството на елфите, стаята, подобна на килия, изчезващата картина, сводът и коридорът, каменното стълбище. Всички те бяха съставки на някаква приказка. Но най-ярко от всичко останало се открояваше главната героиня Конегунда, магиосницата, малеволя, нимфата на злото. Как изглеждаше тя? Беше висока около метър и двадесет, но безформена. Кокалестите и ръце бяха вкопчени едно от друго и стискаха златната топка на магически жезъл от слонова кост. Главата и бедра, бе поставена не върху раменете, а на гърдите, сякаш нямаше шия. Бих казала, че лицето й бе поне 100 годишно, очите й още по-стари. Злобни, недружелюбни очи с дебели сиви вежди и избелели клепки. Като строго ме гледаха, смътна неприязан. Това същество носеше дреха от брукат, боядисана в ярко светло синю като тинтява, ошарена с сатенени едри листа. Върху дрехата имаше скъп шал, спищен бордюр и толкова голям за фигурата й, че разноцветните му ресни се влачеха по пода. Но най-яркото у нея бяха накитите. Имаше дълги прозрачни обици, изкрящи с блясък, който не можеше да бъде фалшив на мъртвешките си пръсти имаше пръстени от дебели златни халки и камъни, алени, зелени и рубинени. Гърбава, безформена, престаряла, тя се бе окичила като варварска царица. За какво ме търсите? Запита тя хрипливо, по-скоро с мъжки, отколкото с женски старчески глас. И наистина по брадичката й се виеха гъсти бели косми. Предадох и кошничката и съобщението. Това ли е всичко? Това е всичко, отвърнах. Та то не си струваше. Срязаме тя. Върнете се при Мадам Бек и кажете, че ако пожелая. И сама мога да си купя плодове. А що се отнася до поздравленията, ще мина и без тях. И учтивата дама ми обърна гръб. Тъкмо, когато се извръщаше, се разнесе грохот от грамотевица мълния освети ярко салона и бодуара. Магическата приказка продължаваше под съпровода на природните сили, а странникът подмамен в омагиосания замък. Чуваше как навън се надига събудената от синя стихия. Какво трябваше да мисля за мадам Бек след всичко, видя от мене тук? Имаше странни познати. Поднасяше приветствия и дарове в едно неповторимо светилище, но предсказанията на невероятното същество, което обожаваше, бяха злокобни. Мрачната Сидония се отдалечаваше, немощна и безпомощна като парализирана, почукваше скокаления жезъл по мраморната мозайка, и продължи да мърмори злобно, докато изчезна. Дъждът се лееше стихийно, небето се бе смъкнало ниско. Облаците, доскоро червеникави в своята чернота, сега бяха мъртвешки бледи, като подплашени. Макар да се бях похвалила, че не се боя от пороя, не ми се щеше да излизам навън. Мълниите проблясваха безжалостно, грамотевиците падаха наблизо. Тази буря се бе развихрила внезапно над Виет, сякаш бе избухнала в зенита си валеше неудържимо, двувърхи коси, грамотевици прорязваха потоците, които се сипеха отгоре, червени зигзаги изпъстряха валежа, блед като бял метал. Всичко това падаше от едно небе, тежко и почерняло от гъсти облаци. Напуснах негостоприемния салон на мадам Вълравен и излязох на студеното стълбище. На площадката имаше пейка, останах да чакам там. Някой се появи на галерията горе, беше старият свещеник госпожицата не бива да стои тук, рече той. Нашата благодетелка ще се огорчи, ако разбере, че тъй се отнасяме с гостите си. Той толкова усърдно ме замоли да се върна в салона, че не можех да откажа, без да проявя неочтивост. По-малката стая беше по-добре подредена и по-уютна от голямата, там ме заведе. Като открехна леко завесата, зад нея се откри нещо, наподобяващо по-скоро параклис, отколкото будуар, тиха малка стаичка, място за реликви и спомени, а не за ежедневно ползуване и почивка. Добрият отец седна, сякаш искаше да ми прави компания, но вместо да подхване разговор, взе някаква книга, впери очи в страниците и устните му зашепнаха молитва или литания. Жълтата електрическа искра от небето позлати голото му теме. Тялото му бе в сянка дълбока и розова, седеше неподвижно като скулптура. В молитвите си сякаш бе забравил за мене, Вдигаше очи само когато просветваше по на мълния или оглушителен трясък, прогърмяваше застрашително. Но дори и тогава в погледа му се четеше не страх, а страхопочитание. И аз бях като занемяла, но тъй като не изпитвах истински ужас, можех спокойно да размишлявам и наблюдавам. Да си призная, започнало обеда ми се струва, че този стар свещеник прилича на оня отец Силас, пред когото бях коленичила в църквата на бегинажа. Не бях уверена, защото бях видяла изповедника в здрач и в профил, но все пас намирах известна прилика. Стори ми се също, че познах гласа му. Докато го оглеждах крадешком, той се издаде, че усеща изпитателния ми поглед. Извърнах се да разгледам стаята. И в нея имаше нещо загадъчно. До кръст от странно изваяна слонова кост, пожълтял от старост и изправен пред тъмно червено ултар, на който лежаха скъп требник – и броеница от абаносово дърво, висеше картината, чието очертания бяха привлекли вниманието ми неотдавна. Картината, която се движеше, изчезваше заедно с стената и пускаше в стаята привидения. В неяснотата на здрача бях я взела за Мадона. Сега на светло тя се оказа портрет на жена с монашески одежди. Лицето, макар и некрасиво, бледо, младо и засенчено от унинието на скръпта или на болестта. Повтарям, не беше хубаво, не беше дори интелигентно. Неговата дружелюбност бе дружелюбност на слабо тяло, на замрели страсти, на покорство. И все пак останах дълго загледана в тази картина, е не можех да отделя погледа си. Старият отец, който ми се бе сторил глух, немощен, очевидно бе успял да съхрани до някъде силите си, колкото и да изглеждаше погълнат от четивото, без ни веднъж да вдигне глава. Поне доколкото забелязах, да отмести поглед, долови посоката, в която гледах и бавно, с ясен глас, изрече следните четири заключения. Тя бе много обичана. Тя се бе отдала на Бога. Тя все още живее в спомените, все още скърбят за нея. Кой възрастната дама, мадам Вълравен ли? Запитах, защото си въобразих, че нелечимата скръп от тежката загуба обяснява лошото настроение на старата дама отецът поклати глава полуусмихнат. Не, не, рече той. Скръпта на една дама за децата на нейните деца може да бъде голяма, нейната печал за загубата им може да е нестихваща. Ала любимият годеник, комуто съдбата, надеждата и смъртта трикратно са отказвали благословията на брака, той е, който скърби дълго и истинско за Жостин Мари. Стори ми се, че добрият отец очаква въпросите ми и аз запитах, кой е оня, който е загубил, и още скърби за Жустин Мари. В отговор чух един романтичен разказ, предаден вълнуващо под шума на нестихващата буря. Трябва да кажа, че би прозвучал още по-вълнуващо, ако не бе изпълнен с тъй много френски сантименталности в стила на Жан Жак Русо, ако бе предаден по-простичко. достойният отец бе истински французин. Все повече се уверявах в приликата му с моя изповедник. Бе истински син на католицизма, а вдигнаше ли поглед към мен? Оглеждаше ме крадешком и очите му се четеше по-голяма проницателност, отколкото можеше да се очаква от един 70 годишен старец. И все пак вярвам, че беше добър човек. Героят на разказа бе негов бивш ученик, който сега наричаше благодетел и който, оказа се обичал тази бледа Жостин Мари, дъщеря на богати родители, по времето, когато материалното му положение позволявало да претендира за нея и нейното богатство. Бащата на ученика, Навремето богат банкер се разорил, умрял и оставил след себе си само дългове и нищета. Тогава забранили на сина му изобщо да мисли за Жустин Мари. Най-много се съпротивлявала на брака унази стара вещица, грандамата, която видях. Мадам Вълравен противопоставила се с цялата ярост на своя нрав, който физическия недъг превръщал понякога демонически. Кротката Мери не била достатъчно измамна да хитрува. Нито достатъчно волева да застане непоколебимо до любимия си. Отказала се от своя пръв обожател, ала не пожелала да приеме друг някой с по-тежка кесия. Тя се оттеглила в манастир и там починала още като послушничка. Нестихващата скръп, обхванала сърцето, което я обожавало, и дълбочината на неговата любов и неговата скръп се изявили по начина, който трогна и мен докато слушах печалния разказ. Няколко години след смъртта на Жустин, Мари думът и също бил сполетян от разруха. Баща и е, който бил бижутер, но всъщност играел доста и на борсата, се замесил в някакви финансови операции, които го злепоставили и разорили. Умрял от скръп по загубата и от срам заради преживения позор. Старата му гърбава майка, опечелената му съпруга, останали без стотинка и също ще ли да загинат от бедност, ала презреният от тях, но предан обожател на дъщеря им научил за нещастието и с невиждана вярност се притекал на помощ. На обидната им горделивост той отмъстил с най-чисто сърдечна благотворителност, дал им дом. Поел грижа за всичко, оградил ги с приятелство, с нежност и грижа, каквито не би проявил дори един истински син. Майката, добра по сърце, умряла, Благославяйки го, а странната, невярна, студена, мизантропична баба живеела и до днес, издържана изцяло от този самопожертвователен човек. Към нея, която била проклятието на живота му, която разбила надеждите му, и вместо любов и семейно щастие му навлякла вечна скръп и безрадостна самотност, той се отнасил като преданият син към добрата си майка. Довел я в тази къща и, продължи свещеникът. А очите му се насълзиха. Подслони тука и мене, старият си учител и Агнес, престарялата прислужница от бащиния си дом. Знае, че за нашата издръжка и за други благотворителни деяния, той отделя три четвърти от своя доход, а за себе си оставя само четвъртинка, с която да си купува хляб и да задоволява най-насъщните си нужди. Така за него е невъзможно да се задоми. Отдал се е на Бога и на своята покойна любима. Сякаш и той е свещеник като мене. Отецът беше избърсал сълзите си и като произнасяше тези последни думи, вдигна за миг очи. Прозрях погледа му, макар да се опитваше да се прикрие. В това мигновение успях да прочета в него нещо, което ме удиви. Като лиците са особени хора. Ето, например, този, когато познавах не повече отколкото последния, инка на Перу или първия император на Китай, той бе прозрял в душата ми и всички мои грижи и докато аз си мислех, че разговорът се е повел случайно, той знаеше точно защо ми казва всяко нещо, съобразил бе да нареди така, че да дойде в определен ден, на определено място, при определени обстоятелства. А целият този умисъл на мен ми се бе сторил случайно с течение на обстоятелствата или последствие от нещо неотменимо. Внезапното досещане на мадам, без да ме изпрати с честитките и подаръка, безхитростното ми пътешествие до площада на влъхвите, Появата на свещеника по стълбите и прекосяването на площада, за стъпничеството му пред прислужницата, която иначе щеше да ме отпрати повторната му поява на стълбището, поканата му да вляза в тази стая. Портретът, готовността, с която ми разказа историята. Всички тези малки случайности изглеждаха независими една от друга подобно разпилени зранца на скъсана броеница. Ала, нанизани от оня бърз и проницателен поглед на язуита те се подредиха в дълъг и строен нис. Къде беше възелът? Къде се криеше за копчалката на тази монашеска броеница? Усетих скритото единство, ала все още не успях да открия обединяващата точка. Умисленият ми вид изглежда се бе сторил подозрителен на отеца. Той кротко се обади. Госпожице, надявам се, че пътят, който ви предстои по тези мокри улици, не е много дълъг. Около 2 км. Къде живеете? На улица Фусет да не би лицето му се оживи, да не би да сте от пансиона на мадам Бек. Да, но вие познавате, и той плесна с ръце, да вие познавате моя благороден ученик Пол. Господин Пол Еманеил, учителят по литература, самият той, настъпи кратко мълчание. Внезапно бях напипала възела, който завързваше конеца на броеницата. Усети го да се отпуска по силния напор. За него ли ми говорихте преди малко? Запитах аз. Той ли е вашият ученик и благодетелят на Мадам Вълравен? Да, а тъй също и на Агнес, старата прислужница. И нещо повече, додаде отецът на Търтено. Той беше и все още е любимият, верният предан и вечен обожател на тази светица в небето. На Жостин Мари, а вие, отче, кой сте вие, зададох въпроса, макар вече да бях подготвена за отговора. Знаех какво ще последва. Аз дъще да съм отец Силас он е недостоен син на Светата Църква, когато преди време удостоихте с вашата искрена и трогателна изповед, като ми разкрихте дълбините на едно сърце и тайното светилище на един ум, на чийто устрем към истинската вяра, признавам, дълбоко завидях. От тогава нито за миг не съм ви изпускал от поглед, за секунда не съм преставал да се интересувам от вас. Приучен на дисциплината на католицизма, оформен от високите му идеали, Надъхан от достойните му доктрини, аз оцених достоинствата на вашия дух и на ума ви и завидях на ереста за нейната плячка. Тази гледна точка ме порази, едва не видях себе си в неговото положение, приучена на дисциплината на моята вяра, оформена от идеали, надъхана от доктрини, вдъхновена и така нататък. Това е вярно, си казах, ала се въздържах да отговоря и останах невъзмутима. Господин Пол изглежда не живее тук, нали? Обадих се след малко, защото сметнах, че е по-добре да говорим за това, вместо да разискваме верски теми. Не, идва само понякога да поднесе почитанията си на своята възлюбена светица, да ми се изповяда и да изкаже уважението си към онази, която назовава своя майка. Неговото жилище се състои само от две стаи. Сам той няма прислужник. Но въпреки това, не желая мадам Вълравен да се раздели с великолепните накити, с които я видяхте украсена и с които се гордее, защото са накитите на младостта и и последният спомен от богатството на сина и бижутера. Колко често, казах си, съм укорявала този човек, този господин Емануел, че не умее да проявява великодушие по отношение на дреболии, а колко велик бил той спрямо големите неща, признавам. Сред проявите на великодушие не наредих нито неговите изповеди, нито обожанието към светеца. Преди колко години е умряла младата дама? Запитах с поглед върху портрета на Жостин Мари преди 20 години. Тя е малко по-възрастна от господин Емануел. Тогава той беше много млад, защото днес е на повече от 40. И все още плаче за нея. Сърцето му ще плаче вечно. Същността на неговият характер е постоянството. Това бе изречено много натъртено. Изведнъж слънцето се показа бледо и сълзливо дъждът продължаваше да вали, но бурята бе престанала, разгорещеното небе бе изстреляло и отпратило светкавиците си. Забавях ли се още, щеше да се стъмни, затова станах, благодарих на отеца за гостоприемството и за разказа, получих неговата благословия, която приех със смирение, защото ми се стори изречена искрено, но не тъй добродушно ми прозвучаха последните и неясни думи. Дъще, ти ще бъдеш такава, каквато ти е писано да бъдеш. Предсказание, което ме накара да вдигна пренебрежително рамене в мига, в който излязох из вратата. Малцина от нас знаят със сигурност какво ги очаква, ала след всички, преживяно от мен до тогава, аз още се надявах да дочакам сетния си час, като трезва протестантка. В светата църква на католиците имаше нещо, което ми се струваше кухо отвътре и лъскаво отвън а това не ме примамваше. Вървях по пътя си замислена над най-различни неща. Каквито и да бяха тия католици, сред тях имаше и добри хора. Този мъж, Еманейл, бе измежду най-добрите, заразен от суеверията, прекланящ се пред свещениците, той въпреки всичко бе запазил възхищението си към истинската вяра, бе предан до край, самопожертвователен, милосърден. Оставаше да се разбере по какъв начин Ватиканът, посредством своите свещенослужители, възприема подобни похвални прояви, оценява ли ги заради тях самите и в името на Бога, или ги оставя да се олихвяват, за да заграби после и лихвите. Когато стигнах в пансиона, вече се здрачаваше. Готон ми бе запазила вечерята, от която наистина се нуждаех. Покани ме да хапна в малката трапезария, а след миг там се появи и мадам Бек, която ми донесе чаша вино. Е, подхвана тя развеселена. Как ви посрещна мадам Вълравен? голяма чудачка е, нали? Разказах и какво съм преживяла и предадох дума по дума учтивото съобщение, с което бях натоварена. Ах, това гърбаво джудже! И смя се тя. Представете ли си колко ме ненавижда? Въобразява си, че съм влюбена в братовчеда да пол, в този верующ, който не смее да помръдне без разрешението на своя изповедник, а освен той и да искаше да се ожени. Все едно дали за мен или за друга. Не би могъл да го стори. На ръцете му вече лежи огромно семейство. Мадам Вълравен, отец Силас, прислужницата Агнес и цяла тълпа безименни просяци. Не съм виждала друг човек, който така да се товари с непосилни за него отговорности, доброволно да се нагърбва с излишни грижи. На всичко отгоре храни някакви сантиментални чувства към бледата Жустин Мари, според мен твърде глупавото същество. Тъй пренебрежително се изрази мадам която от дълги години вече е ангел на небето или друга ден някъде, и при която възнамерява да се възнесе чист, като кладенчова вода, щом се освободи от земните окови. О, ще умрете от смях, ако знаете приумиците и странностите на господин Емануел. Но аз ви преча да се храните, моя хубава Мийс. Забравете ги тия ангели, гърбави баби и най-вече учителите. И лека нощ. Глава 35. Побратимяване. Забравете учителите. Така каза Мадам Бек. Мадам Бек бе умна жена, ала не трябваше да изрича тези думи. Това беше грешка. Тази нощ тя трябваше да ме остави да си легна спокойна, безразлична, далеч от всякакви вълнения, от любопитството, насаме с моята лична преценка и с преценката на другите, отдалечена дори и в мислите си от онази личност, която трябваше да забравя. Да го забравя ли? Как не? какъв хитър план си бяха скроили тези умници, за да ме накарат да го забравя. Показаха ми колко е добър, превърнаха моя мил малък човек в неопетнен герой. След това се разбъбриха за способността му да обича. Каква възможност имах аз до днес да разбера дали изобщо е в състояние да люби или не? Виждала го бях обхванат от ревност, от подозрения. Доловила бях у него прояви на нежност, на променливост усетила бях някаква мекота, която ме лъхваше като топъл въздух и едно страдание, което се сипваше като благодатна руса и сушавана жертва на неговата раздразнителност. Това бе единственото, което бях виждала. Но те отец Силас и модеста Мария Бек, че бяха в съюз, не се ги съмнявах. Разтвориха светилището на сърцето му. Разкриха пред мен една голяма любов, плод на младостта на този южняк. Любов, родената и силна и съвършена, че се бе изсмял в лицето на самата смърт, презрял бе похищението и над материята, вкопчила се бе в безсмъртната душа и всепобедна и вярна, бе останала да бди над един гроб цели 20 години. Това не бе сторено безотговорно, не бе празно отдаване на чувства. Той бе доказал верността си, посвещавайки всичките си сили на една алтруистична цел и я бе следвал с непрестанни лични жертви заради онези, които любимата му бе обичала приживе, той се бе отказал от отмъщението и се бе нагърбил с тежък кръст. Що се отнася до Жустин Мари, знаех точно каква е била, сякаш я бях познавала. Знаех я в пансиона на Мадам Бек, имаше много момичета, подобни на нея. Флегматични, бледи, мудни, инертни, ала добродушни, безразлични към злото, непризвани за големи добрини. Ако сега носеше ангелски криле, то знаех, че е поетическо въображение и ги бе дарило. Ако челото й сияеше от отражението на нимбата, знаех в чии пламенни очи се бе родил този пламък. В такъв случай имаше ли защо да се страхувам от Джустин Мари, нима образът на една бледа, мъртва монахиня, която някога си щяла да възкръсни, можеше да бъде вечна пречка. Ами тия благотворителни деяния, които поглъщаха земното му богатство, ами сърцето му, обречено на девственост, мадам Бек, отец Силас не трябваше да зачекват тези въпроси. За мен те бяха едновременно най-неразгадаемата загадка, най-непреодолимата пречка и най-силният подтик, който някога съм изпитвала. Цялата седмица аз лягах и ставах с тези два въпроса. Отговор от тях можех да получа от един единствен мургав дребен мъж, който седеше, стоеше, вървеше, преподаваше с нахлупена разбойническа гръцка шапка, овид в тъжното си пълто, покапано с мастило, и посипано с прахоляк. След онова посещение на улицата на влъхвите копнеех да го видя отново. Чувствувах, че след всичко, което сега знаех за него, ще мога да проникна по-дълбоко в израза на лицето му, че то ще ми бъде много по-интересно. Копнеех да проследя в чертите му отпечатъка на тази първична преданост, да открия в изражението му онази полурицарска полубожествена добродетелност, с която го бе обвил разказът на свещеника. За мен той се бе превърнал в християнин герой, в този му образ исках да го гледам. Такава възможност ми се отдаде твърде скоро. Новите ми впечатления бяха подложени на изпитание на следващия ден. Да, удостоена бях да разговарям с моя християнин герой, да водя един разговор, който не бе особено величав, сантиментален или библейски и все пак бе доста оживлен. Около три часа след обед мирът обхванал първи клас, въдворен безболезнено от строгоста на мадам Бек, която самолично преподаваше един от своите безупречни и полезни уроци. Този мир, повтарям, бе нарушен внезапно от бурното връхлитане на едно пълто. Обладало ме бе дълбоко спокойствие. Освободено от отговорности в присъствието на мадам Бек, приласкавана от равния й глас, увлечена и получавана от яснотата, с която разказваше урока, тя бе добра учителка. Седях приведена над масата си и рисувах. Всъщност, Копирах една сложна графическа рисунка, внимателно придавах на копието завършеността на оригинала, защото такова без хващането ми за изкуството. Колкото и да е странно, тази работа ми доставяше голямо удоволствие, и аз бях достатъчно сръчна. За да възпроизведа най-сложните китайски гравюри върху стоманени и мезотинтови плочи, това беше без никаква стойност ала на времето ми се струваше истинско изкуство. Какво се бе случило? Рисунката, моделът, безценното ми копие, сграбени с нечия длан, светкавично изчезнаха от погледа ми. Аз самата се усетих разтърсена, изтласкана от стола, тъй както самотното избръчкано индийско орехче бива измъкнато из котийката си на полицата от ръката на нервната готвачка. Столът и масата ми вдигнати от двата ръкава на развихрилото се пълто, бяха отнесени надалеч. Миг след това самата аз ги последвах, след две минути се намерих настанена по средата на големия салон, обширна съседна стая, която се използваше предимно да танци и уроци по хорово пеене. Настанена бях тъй власно, сякаш никога вече нямаше да мога да мръдна оттам. Когато отчасти се съвзех, видях, че се намирам пред двама мъже. Би трябвало май да кажа господа. Единият тъмнокос, другият рус – единият имаше строга стойка като на военен и носеше сюртук, обрамчен с ширити. А другият и по облекло, и по държане приличаше повече на студент или на артист, и двата бяха украсени с буйни мустаци, бакенбарди и имаха властен вид. Господин Еванюел стоеше на страни от тях. Очите и лицето му излъчваха силна възбуда. Той вдигна ръка, сякаш се изказваше от трибуна. Госпожице, започна той, доведена сте тук, за да докажете на тези господа, че не съм лъжец. Ще отговаряте според силите си на всички въпроси, които те ви поставят. Тъй също ще напишете съчинение на тема, зададена от тях. Те смятат и изглежда, че аз съм някакъв безпринципен мошеник. Пиша съчинение и умишлено ги подписвам с имената на моите ученици, а сетне се хваля, че те са ги писали. Вие ще опровергаете това обвинение. Небеса, ето го оновата и дълго отбягвано публично изпитание, което сега се сгромолясваше върху ми като молния. Тези двама елегантни, издокарани, мостакати, иронични мъже не бяха други, а самодоволни учители от мъжкия колеж, господата Буасек и Рошемор, студенокръвни межитурки и педанти, скептици и присмехуници. Господин Пол, изглежда, необмислено им се бе похвалил с нещо написано от мене. Нещо, за което нито ме бе поздравил, нито дори ми бе споменал и което вече смятах отдавна забравено. Съчинението ми не бе забележително с нищо, само изглеждаше такова, сравнено с най-посредствените писания на чуждестранните ученички. Във всяко английско училище то би минало незабелязано. Господата Бласак и Рошемур бяха сметнали за необходимо да се усъмнят в происхода му и да намекнат, че в това се криела измама. Сега на мен се падаше щастието да докажа, че не са прави и да се подложа на мъчението да ме изпитат. Последва незабравима сцена. Започнаха от класиците. Никакъв резултат. Преминаха на Франция. Едва различавах една историческа личност от друга. Питаха ме за различни науки, но единственото, което получаваха в отговор, бе отрицателно поклащане на главата и неизменното не зная. След многозначително мълчание подхванаха да ми задават по-общи въпроси и засегнаха един-два проблема, над които неведнъж бях размишлявала. Господин Немаюел, който до този миг бе наблюдавал сцената неподвижен мрачен като зимно слънце стоене, се положиви, реши, че сега ще се докажа колко съм умна. И разбра колко е грешил. Макар отговорите на въпросите да нахлуваха в главата ми бързо и примерите да прииждаха в ума подобно пълноводен кладенец, не успявах да намеря думите, с които да дам израз на своите мисли. Или не можех, или не желаях да отговарям, не зная кое от двете. Изглежда и нервите ми се бяха опънали, и настроението ми беше лошо. Чух един от двамата, оня с обрамчения сюртук, да прошепва на своя колега. Нима е такава тапачка. Да, казах си. Тапачка е и завинаги ще си остане такава за вас два мината. Ала се измъчвах. Ужасно се измъчвах. Видях челото на господин Пол да се сбръчква унило, а в очите му прочетох тъжен укор. Не искаше да повярва, че съм до толкова тъпа. Смяташе, че стига да искам, мога да се изразявам умно. Накрая, за да облегча и него, и учителите, и себе си, казах на заекване, господа, най-добре ме поснете да си вървя. Нищо няма да получите от мене. Както казахте, аз съм тъпачка. Бих искала да го изрека спокойно и с достоинство, или поне да имах достатъчно здрав разум, за да мълча. Този измамен език се препъна, заплете се. Забелязвайки как съдиите хвърлят към господин Пол безжалостни, тържествуващи погледи и чувайки нотките на отчаяние в собствения си глас, аз избухнах в задавещи сълзи. Раздвижена бях по-скоро от гняв, отколкото от мъка, ако бях мъж, с силен дух, бих предизвикала тия двамата на часа. Но тъй като бях разтърсена от чувства, предпочитах да ме бичуват, отколкото да се издам. Ах, тези некадърници! Как не са могли да разпознаят ръката на начинаещата в онова съчинение, което бяха нарекли измама? беше на тема от класиката. Когато господин Пол ми я бе издиктувал, чух я за пръв път. Материята ми бе непозната и нямах никакви материали върху които да пиша. Ала намерих книги, проучих фактите, усърдно изградих скелет от сухите кости на истинското тяло, а сетне го облякох в плът и се опитах да му вдъхна живот. Този стремеж – ми бе доставил удоволствие. За мен бе трудно и мъчително, докато намеря, подредя и свържа необходимите факти, неуморно се блъсках да установя и съчетая правилно отделните части. Силното ми отвращение към безотговорността и недостоверността неведнъж ме е предпазвало от ужасни грешки. Ала знанията не бяха подредени в ума ми, готови да се притекат на помощ. Те не бяха засявани на пролет, не бяха озрявали през лятото и прибирани на есен, не бяха скътани в сух хамбар. Всяко нещо, от което се нуждаех, аз събирах от полето, пълнех престилката си с диви билки и още зелени, ги хвърлях в гърнето. Господата Боа и Рошемор не бяха осъзнали това. Приели бяха съчинението ми за творба на един зрял учен. Ала не пожелаха за ме освободят. Наредиха ми да остана на мястото си и да пиша пред тях. Когато потапех перото в мастилницата с разтреперана ръка, и оглеждах бялата хартия с очи, преливащи и заслепени от сълзи. Един от моите мъчители започна объркано да се извинява за тревогата, която ми причинявали. Ние правим това в интерес на истината. Не желаем да ви наскърбяваме, каза той. Презрението ми вдъхна сили. Отвърнах. Диктувайте, господине. Рошемор продиктува темата. Човешката справедливост. Човешката справедливост. Какво да пиша? Безсмислена Бездушна абстракция, която не ме вдъхновяваше с нищо, а насреща ми се изстъпил господин Пол, тъжен като Саул и строг като Йоав. До него, тържествуващи, стояха обвинителите му. Погледнах към тях. Събираха смелост да им заявя, че нито ще пиша, нито ще проговоря, за да им доставям удоволствие, че темата им не ми харесва и присъствието им не ме вдъхновява и че оня, който бе хвърлил сянка върху доброто, име на господин Пол, бе злоупотребил с оная истина, за чието застъпници се бяха появили. Тък му, повтарям, се готвех да им кажа всичко това, когато светлината озари спомените ми. Тези две лица, вгледани в мен изпод хръсталака от коси, мустаци и бакенбарди, тези два студени, но нахални, недоверчиви, но превзети образа, та това бяха същите лица, Съвсем същите, които надничащи в светлината на газовите фенери и зад колоните на един свод ме бяха изплашили до смърт в оная нощ, когато бях пристигнала във виет. Съвсем сигурна бях, че тъкмо те бяха героите, които бяха накарали една безпризорна чужденка да загуби и ума и дума, и я бяха гонили, докато остане без дъх. През цял един градски квартал на Божни съдници, казах си аз. Безгрешни предводители на младеща ако човешката справедливост е онова, което наистина би трябвало да бъде, вие двамата едва ли щяхте да сте на сегашните си места и да се наслаждавате на доброто си име. Щом ме осени идеята, започнах да пиша. Човешката справедливост се изправи пред очите ми в нов образ. Като огнен, безкраен хаос с безгрижно скръстени ръце. Видях я в нейната обител, бърлогата на безредието. Слуги се обръщаха към нея за нареждания и помощ, каквато тя не им казваше, просяци чакаха пред вратите й и гладуваха, невидени от нея. Тълпа от деца, болни и шумни, пълзеше в нозете й и викаше да ги погледне, да се погрижи за тях, да ги излекува, да ги подсуши. Почтената дама не я бе грижа за ни едно от тия неща. Тя си бе намерила топло местенце край огнището, подръпваше блажено от късата си черна лула и отпиваше от успокоителната отварена миси Суини. Пушеше, пиваше, Блаженствуваше в своя рай, и ако до ушите стигнеше викът на някоя страдаща душа, веселата дама я подгонваше с машата или метлата за огнището. Ако страдащият бе слаб, онеправдан и болнав човек, тя набързо се справяше с него. Ако бе някой силен, жизнерадостен и необоздан, тя го заплашваше, а сет не мушваше ръка в дълбоката си кесия и му подхвърляше пълна шепа с захарни бучки. Такова бе съдържанието на съчинението Човешката справедливост, което надрасках набързо и предадох на господата Буасеки Рошемор. Господин Еманюел го прочете на рамото им. Без да чакам присъдата, аз се поклоних на тримата и излязох. същия ден, след края на учебните занимания господин Пол и аз се срещнахме отново. Естествено, отначало срещата ни започна безбурно. Трябваше да му натрия носа, той принудителен изпит не можеше да се преглътне и бързо. Краткият разговор приключи с това, че той ме назова подигравчийка и безсърдечна, след което ме стави, тъй като всъщност не ми се искаше да ме оставя, а желаях само да почувствува, че подобна негова постъпка не може да остане безнаказана, с радост го видях след малко да се занимава с цветята в беседката. Той приближи към стъклената врата, аз също пристъпих нататък. Заговорихме за цветята, които растяха наоколо. След малко господинът захвърли лопатата, отново подхвана разговор, премина на други теми и накрая зачекна оная, която ме интересуваше. Понеже чувстваше, че днешната му постъпка напълно заслужава укор, той се опита да се извини. Заяви, че съжалява за честите си лоши настроения, ала подхвърли, че трябвало да бъда по-снисходителна към него. Но, додаде, едва ли бих могъл да очаквам подобно нещо от ваша страна, мис Люси. Вие не познавате нито мен, нито положението ми, нито пък моя живот. Животът му. Веднага се хванах за думата. Заговорих за тази тема. Не, господине, отвърнах. Естествено, както казвате, аз не знае нищо за живота ви, нито за положението ви, нито за жертвите, правени от вас. Не знае нищичко за скърбите ви, за изпитанията, за чувствата и верността ви. О, не, нищо не зная за вас, за мене вие сте напълно непознат. Виж ти, промърмори той, вдигнал очудена на вежди. Както знаете, господине, виждам ви единствено в класната стая. Строг, догматичен, припрян, властен. Чувам да говорят, че в града се славите като човек действен и своенравен, изобретателен, сприхав, човек, който трудно се увещава и мъчно се пречупва. Човек като вас, без семейни задължения няма и привързаност. Никой не лежи на плещите ви, затова нямате и задължения към никого. Всички ние, с които общувате, сме за вас машини, с които се разпореждате както си щете, без да ви е грижа за нашите чувства. Търсите отмора сред обществото, под светлината на вечерното осветление. Това училище и колежа отсреща вас с работилница, в която изработвате стоката, наречена ученици. Аз дори не зная къде живеете. Естествено е да приема, че нямате дом и не се нуждаете от такъв. Присъдата ми е произнесена, отвърна той. Мнението ви за мен е точно такова, каквото си го мислех. За вас аз не съм човек, нито християнин. Вие ме виждате лишен от чувства и от религия, без приятели и семейство, без ръководни принципи и вяра. Чудесно, госпожице, такава е наградата ни в този живот. Вие сте човек, философ, господине, философ циник погледнах пълтото му, а той бързо почисти ръкава му. Вие презирате нищожните задевки на човечеството, вие сте над удобствата, не сте зависимо от отехата, която то може да дари. А вие, мадмуазел, вие сте спретната и чувствителна, и на всичко отгоре страшно безразлична. Но всъщност, господине, сега, като се размисля, виждам, че трябва да живеете някъде. Кажете ми къде? И колко прислужници държите? той издаде гневно долната си устна, с което изрази дълбоко си възмущение и извика. Аз обитавам една бърлога, мис, една пещера, в която не бихте и подали придирчивия си нос. Преди известно време, срамувайки се да призная истината, ви споменах за моя кабинет в отсрещния колеж. Знайте сега, че този кабинет е всичко, което имам, той ми е спалня и приемна. Що се отнася до слугите и той наподоби моя глас? Те са 10 на брой, ето ги, и мрачно разпери току пред очите ми десетте си пръста. Сам си лъскам обувките, продължи той разсеяно. И сам си четкам полтото. Не може да бъде господине, по нищо не личи. Възкликнах аз. Аз оправям леглото си и аз си почиствам, обядвам на ресторант, вечерям каквото се намери, дните ми са пълни с труд и празни от към любов, нощите ми са дълги и самотни, аз съм див, брадясъл и осамотен, Никоя жива душа на този свят сега не ме обича, освен няколко стари сърце, изнорени като моето, и няколко души, обеднели, страдащи, с празники си и пусти сърца, от които земните царства са се отрекли, но на които една воля и един завет свише са обещали царството небесно. Ах, господине, но аз зная. Какво знаете? Много други неща. Не се и съмнявам. Ала не и за мене, Люси зная, че държите приятна старинна къща на един приятен старинен площад в Бас Вии. Защо не отидете да живеете там? Виж ти! Възкликна той отново. Тази къща много ми хареса, господине, с нейното стълбище, въземащо се към портата с посивелите плочи отпред, с зашумените дървета отзад, истинско дървеса, не храсти, дървеса тъмни, високи и стари. Абудуара Параклис – би трябвало да превърнете тази стаичка в свой кабинет. Тя е тъй тиха и тържествена. Той ме разгледа внимателно. Поусмихна се и поруменя. Откъде сте научили всичко това? Кой ви го разправи? Запита господин Пол. Никой не ми го е разправил. А може би съм го сънувала, господине? Как мислите? Ще ми позволите ли да надникна в сънищата ви? Човек не може да прозре в мислите на една будна жена. Камо ли в небивалиците на нейните сънища? Ако съм го сънувала то в съня си видях човешки същества и един дом. Видях един свещеник, стар, прегърбен и белокос, тъй също и прислужница. И тя стара, и много живописна, и някаква дама, пищна, но странна. Главата едва стигаше до лакътя ми, облеклото й бе по-разкошно от това на някой дук. Носеше рокля, лъскава като лапи с лазоли, шалът струваше хиляда франка. Окичена без накити, толкова блестящи, че за пръв път виждах такъв красив блясък. Но тялото й изглеждаше тъй, сякаш я бяха пречупили на две и после я бяха слепили. Тя бе надживяла мнозина свои връзници, навлязла бе във възраст, когато остават единствено мъката и скръпта, станал бе мрачна, едва ли не неприязнена. И въпреки това изглеждаше, че някой се грижи за нея в нейната немощ. Някой прощава провиненията и с надежда, че неговите провинения – ще получат опрощение. Живееха заедно тези тримата, господарката, свещеникът, прислужницата, тримата стари, немощни, приютени под едно нежно крило. Той закри очи с ръка, но устата му остана открита и там съзрях изражение, което ми хареса. Виждам, че сте проникнали в тайните ми. Обади се учителят. Ала не разбирам как е станало това. Разказах му как, за мисията, с която бях натоварена, за бурята, която ме задържа, за грубото държане на дамата, за любезността на отеца. Докато чаках да отмине бурята, отец Силас запълни времето, като ми разказа една приказка. Приказка ли? Каква приказка? Отец Силас не е човек, който обича да разказва романтични измислици. Искате ли да я чуете? Да, започнете от самото начало. Бих желал да послушам как говорите френски. Не се притеснявайте, може и да не е съвсем правилно. Готов съм да понеса и чуждици и дори чуждестранния ви островен акцент. Господинът не бива да очаква от мен някакъв драматичен спектакъл, в който разказвачът стои като на сцена и се опитва да завладее публиката със своето сладкодумие. Но аз ще му кажа следното. То е ученикът на свещеника. Ха! Възкликна той и руменината отново обагри мургавите му бузи. Добрият стар, отец, не би могъл да избере по-неподходящ обект. Това му е слабостта. Но все пак, какво става с този ученик на свещеника? О, много неща! Кажете де какви неща? Искам да зная. Ами младостта на ученика, възмъжаването му, неговото скъперничество, неблагодарността му, неумолимият му нрав, неговата измамност. Какъв лош ученик, господине, неблагодарен, безжалостен, невеликодушен, злопаметен. И после, подканиме той като си запали пура. И после. Продължих аз, сполетели го бедствия, за които не заслужава съжаление, които той понесал по най-недостоен начин, случили му се беди, за които не заслужава съчувствие, а накрая си отмъстил най-варварски, като посипал жарава върху главата на своя противник. Не ми казахте всичко, заяви той. Казах ви почти всичко, набелязах под заглавията в разказа на отец Силас. Забравихте онова, което се отнасяше до безсърдечието на ученика, до неговото студено неумолимо, монашеско сърце. Вярно, сега си спомням. Отец Силас наистина спомена, че призванието му било да стане свещенослужител, че животът му бил отдаден на Бога. Какви връзки, какви задължения го тласкали към това, връзките на миналото и благодеянията на настоящето. С една дума всичко ви е ясно. Тъй ли? Изминаха няколко минути, в които той се отдаде на размишление. А сега, мадмуазел Люси, погледнете ме, и с онази справедливост, която, уверен съм, никога не сте в състояние умишлено да накърните, отговорете ми на един въпрос. Погледнете ми в очите, не се колебайте, не се страхувайте, че ще ви измамя. Аз съм човек, комуто можете да вярвате. Вдигнах очи. Сега, след като ме познавате, като знаете цялото ми минало и всички мои отговорности. След като отдавна познавате моите недостатъци, смятате ли, че все пак можем да бъдем приятели? ако господинът желае моето приятелство, щастлива ще съм да ми е приятел. Но аз имам предвид близък приятел, интимен и истински. Близък по всичко, освен по кръвнородство. Желая ли мис Люси да стане сестра на един беден, поробен, натоварен с отговорности, обременен човек? Не можех да му отговоря с думи, но струва ми се, че все пак наистина му отговорих. Той взе ръката ми, която намери отеха в закрилата на неговата. Неговото приятелство не представляваше никакво неуверено, несигурно благодеяние. Не беше студена, далечна надежда, не беше крехко чувство, неспособно да понесе тежеста дори на един пръст. Изведнъж почувствувах, или си въобразявам, че чувствувам, как ме крепи като здрава скала. Когато казвам приятелство, имам предвид истинско приятелство, натърти той. А пък аз не смеях да повярвам, че думи. Тъй искрени са достигнали до слуха ми. Не смеех да повярвам, че някой може да ме гледа с такива добри, тревожни очи. Ако той наистина се стремеше да получи моето доверие и уважение и наистина беше готов да ми отвърне със същото, то тогава животът не би могъл да ми предложи нищо повече и нищо по-хубаво от това. Изведнъж станах силна и богата в един миг станах истински щастлива. За да получа потвърждение, да затвърдя и да запечатам фактите, запитах. Сериозно ли, говори господинът? Наистина ли чувствува, че има нужда от мене, че му трябвам като сестра? Да, да, отвърна той. Самотник като мене, който няма сестра, може да бъде само щастлив, ако намери в сърцето на една жена чиста сестринска любов. А смея ли да разчитам на господина? Бих ли могла да разговарям с него, когато поискам, Моята сестричка трябва да се увери сама, отвърна той. Аз няма нищо да обещавам. Тя ще трябва да изпитва и да оглежда от всички страни своя своен равен брат до тогава, докато го направи такъв, какъвто го иска. В края на краищата в нечи ръце, той се превръща в ковък метал. Докато говореше, тонът на гласа му и светлината в дружелюбните му очи ми доставиха неизпитвано удоволствие. Вече не съжалявах, че нямам любим, че съм безгоденик, че за мен не се грижи обичан съпруг. Стигаше ми този мой доброволен, саможертвен приятел. Окажеше ли се, че мога да разчитам на него? А по всичко личеше, че можех. Какво друго, освен приятелството му, бих могла да желая? Но ако всичко това се разпръснеше като сън, както вече ми се бе случвало. Какво има? Какво стана? Запита той, когато тази мисъл легна тежко на сърцето ми и помрачи моето чело казах му след кратко мълчание и замислена усмивка той ми празна, че подобни страхове. Да не би той да ми омръзне, защото бил човек с променливи настроения и избухлив нрав, не го оставили на мира от дни и месеци насам. Когато чух това, обладаме тиха смелост. Изрекох няколко утвърдителни слова. Той не само ме изслуша, но ми отвърна със същото. Почувствувах се много щастлива. Странно щастлива. В желанието да му дам сигурност – мир и спокойствие. Вчера не бих могла да повярвам, че на света има и че животът може да дари мигове като тези, които изживявах сега. Не веднъж и не дваш ми се бе случвало да очаквам и да дочакам мъката да се спусне тежко върху ми, но не ми се бе случвало да виждам как неочакваното щастие се оформя пред очите ми, как се материализира и с всеки миг става все по-истинско. Люси, обади се господин Пол тихо, като продължаваше да държи ръката ми, а видяхте ли в оня будуар една картина на стената? Видях я, картина, окачена върху ламперията. Портрет на калугирка? Да. Разказаха ли ви за нея? Да. Спомняте ли си какво видяхте онази нощ в беседката? Никога не ще го забравя. Нима не свързвате двете неща? Не е възможно. Помислих се за привидението, когато видях оня портрет. Отвърнах аз, защото наистина беше така. Но не сте си помислили, че сте в състояние да си въобразите, че една небесна светица може да се бърка в земните дела. Протестантите не са суеверни, не е възможно подобни страховити представи да ви тревожат, нали? Не зная какво да мисля, но смятам, че един ден тази привидна загадка ще намери своето естествено обяснение. Несъмнено, несъмнено. Освен това, една добра жива жена, камо ли такава чиста, щастлива душа, не ще иска да тревожи приятелство като нашето. Не е ли истина, преди още да съм му отговорила, към нас притича Фифинбек, румена и буйна, и викна, че ме търсели. Майка е отивала в града да посети някакво английско семейство, което се интересувало за училището й. Нужна и бях да превеждам. Всъщност, това прекъсване дойде на време. Нов ден, нов късмет, за днес това ми беше достатъчно. Но все пак щеше ми се да запитам господин Пол дали тези страховити представи, от които ме бе предупредил да се предпазвам, не са намерили място и в неговите мисли? Глава 36. Ябълката на раздора. Освен Фифин Бек и нейната майка, друга една сила трябваше да се намеси, преди да бъде затвърден договорът за това приятелство. Намирахме се под надзора на едни неумолими очи. Римският католицизъм наблюдаваше неотклонно своя син през процепа на оная загадъчна решетка пред която аз бях коленичила и до която господин Емануел пристъпеше всеки месец прозорчето на изповеднята. Но защо толкова се радвахте, че господин Пол ще ви стане приятел? Чуди се читателят. Та нали той отдавна ви засвидетелствува своето приятелство? Нали неведнъж ви даваше доказателства, че ви симпатизира? Да, доказваше ми, ала аз все пак желаях да го чуя от неговите уста. Да чуя, че е мой близък, верен приятел харесваха ми невинните му съмнения, нежната му стеснителност, неговата доверчивост, която копнееше за отдих и умееше да изпитва благодарност. Когато и се покажеше как да го стори, нарекал ме беше своя сестра. Това беше чудесно. Да, можеше да ме нарича както си ще до тогава, докато ми се доверяваше. Готова бях да му бъда сестра, при условие, че нямаше да поиска от мен да изпитвам същите чувства и към някоя негова бъдеща съпруга но тъй като се бе обрекал на безбрачие, не съществуваше голяма опасност от това. През по-голяма част от последвалата нощ премислях вечерния ни разговор. С нетърпение очаквах да се сипне зората и се ослушвах за звънеца, а след като станах и се облякох, молитвата и закуската ми се сториха твърде бавни. Всички последвали часове, като че ли се влачеха мудно, докато най-сетне настъпи оня, който бе определен за урока по литература. Исках да си дам точна сметка за тази братска връзка, да видя доколко братски ще се държи с мен, когато все пас се срещнем, да си докажа доколко сестрински са моите чувства, да проверя дали ще намеря у себе си смелостта на сестра, а той искреността на брат. Той се появи, животът е устроен тъй, че случаят не достига, не може да достигне, не желая да достигне степента на очакваното. През целия този ден той въобще не ме заговори предаде урока по-спокойно от друг път, по-смирено и много по-сериозно. Към ученичките се носеше бащински, но не и по-братски, към мене. Когато свърши часът, очаквах поне усмивка, ако не някоя дума. Не получих нищо. Удостои ме само с едно кимване, кратко и стеснително. Това отчуждение, казах си, е съвсем случайно. Не е преднамерено. Потърпи и то ще се разпръсне. Но то не изчезна, продължи с дни, задълбочи се. Прикрих изненадата си, преглътнах всички други чувства, които взеха да напират в мен. Справо го бях запитала, когато ми предлагаше своята братска дружба. Смея ли да разчитам на вас? Справо и той, който без съмнение се познаваше добре, не ми даде уверенията си. Всъщност предложи ми сама да се уверя, да го огледам и да го изпитам. Безполезно предложение, неосъществима и неприложима привилегия. Но нито моят характер нито моите склонности ме нареждаха сред тая смела група. Оставяха ли ме сама, не предприемах нищо, отблъснаха ли ме, отдръпвах се, забравиха ли ме, не напомнях за себе си нито с думи, нито с поглед. Изглежда някъде в пресмятанията си бях сгрешила и сега изчаквах само времето да ми покаже къде. Настъпи оня ден, в който той, както обикновено, трябваше да ми предаде поредния урок от седемте вечери на седмицата щедро ми бе отделил една, в която проверяваше какво съм научила през изминалите дни и ми определяше какво да правя през следващите. В тези случаи за учебна стая използвах мястото, където се събираха ученичките и другите учителки или на къде близо до тях. Най-често в голямата стая на второ отделение, защото там винаги се намираше по някое тихо кътче. След като многобройните приходящи ученички се бяха разотишли, а пансионерките учеха, събрани край подиума на надзирателката. На определената вечер, като чух да бие определения час, взех книгите и тетрадката си, писалката и мастилницата и отидох в голямата стая. Там нямаше никой, а тя тънеше в дълбока сянка. Ала през разтворената двойна врата се виждаше карето, пълно с ученички и заляно в светлина. Над коридора и силуетите аленееше залязващото слънце. То светеше тъй червено, и тъй силно, че цветовете на стените и пъстрите дрехи сякаш се бяха слели в някаква топла жарава. Насядали наоколо, момичетата шиеха или учеха, в центъра стоеше господин Емануел и разговаряше добродушно с някаква учителка. Тъмното му пълто и черните му коси бяха обагрени с различни отблясъци на червеното, испанското му лице, когато за миг го извърна, прие веселата целувка на слънцето с весела усмивка аз седнах пред един чин, портокаловите дървета и другите растения, окичени с цветове, също се наслаждаваха на щедрото слънце. Цял ден се бяха къпали в лъчите му и сега бяха жадни за вода. Господин Емануел обичаше градинарството, приятно му беше да разкопава и да наглежда цветята. Казах си, че тази работа, сред храстите с цветарската лопата или с лейката успокоява нервите му. Беше почивка, към която прибягваше често, и сега отново пое към портокаловите дравчета, към мушкатото, към пишните, както си, и ги съживи с течността, която засищаше жаждата им. А устните му стискаха любимата му пура. Тази предпочитана от него и незаменима сладка радост в живота, сините димни спирали се къдреха красиво сред светята в вечерната светлина. Вече не разговаряше нито с ученичките, нито с учителките а изричаше галени думи към една малка кучка от испанска порода, която уж бе собственост на училището, но всъщност единствено него признаваше за господар, защото го предпочиташе пред всеки друг в домакинството. Нежно, копринено, обичливо и галевно кученце, тя подтичваше наоколо и не отделяше от лицето му изразителните си очи. А щом той отпуснаше на земята шапката или пък носната си кърпа, нещо, което правеше често – за да я разиграе. Тя клякаше край тях като малък лъв, който пази знамето на кралството. Растенията бяха многобройни и тъй като градинарят любител сам вадеше водата от кладенеца на двора, работата продължи до късно. Големият училищен часовник отмерваше минутите. Измина още един час. Карето и групата на момичетата потъна в сянка. Денят преваляше. Разбрах, че тази вечер урокът ми ще бъде много къс, но за това пък портокаловите дравчета, както сите и камелиите бяха напоени. Май вече идеше време за мене. Уви! В градината имаше още растения, които чакаха реда си, любимите розови храсти, други обични цветя. Веселият лай и скимтенето на малката Силви следваха отдалечаващото се пълто по далечните алеи. Отделих една част от книгите си. Нямаше да ми трябва тази вечер. Седях, мислех и чаках, неволно роптаех срещу настъпването на здрача. Като подскачаше весело, малката Силви се мерна още веднъж край, завръщащото се пълто. Лейката бе оставена до кладенеца. Изпълнила бе предназначението си. Как се зарадвах? Господинът измира це в малкото каменно корице. Вече нямаше време да урока. Скоро щеше да прозвучи звънецът за вечерна молитва, но поне щяхме да се срещнем, той щеше да ме заговори щях да имам възможност да прочета в очите му обяснението за това загадъчно мълчание. След като се изми, той се изправи, бавно оправи маншетите и се загледа в сърпа на новата луна, проблясваща бледо в прозрачното небе и по купола на свети Йоан Кръстител. Силви наблюдаваше луната очеквателно. Нейната неподвижност я дразнеше, тя заскимтя и подскочи да я улови. Господин Пол погледна към кучето. Капризно момиченце възкликна. Не позволяваш да те забравят нито за миг. И като се наведе, вдигна го на ръце и прекоси двора на метър от прозореца, до който седях. Вървеше бавно, галеше животното до гърдите си, изгалявен глас го назоваваше с нежни имена. Когато стигна до стълбището пред главния вход, поспря и се извърна, отново вдигна очи към луната, погледна сивата катедрала, далечните коли и покрива, които чезнеха в синия, дим на нощната мъгла вкуси сладкия дъх на здрача и огледа свитите цветове в градината, после внезапно се озърна. Погледът му премина по бялата фасада на училищната сграда, по дългата редица от прозорци. Стори ми се, че се поклони. Ако го бе сторил, то аз нямах време да му отвърна със същото. Миг след той бе вече изчезнал. Озареният от луната прак лежеше блед и разголен пред затворената външна врата. Вдигнах в ръце, всичко, което бях разпиляла на чина пред мен и отнесох на използувания куп на мястото му в трети клас. Разнесе се звънецът за вечерна молитва. Отзовах се на неговия призив. Знаех, че на другата сутрин нямаше да се появи на улица Фусет, защото този ден прекарваше изцяло в мъжкия колеж. Предадох своите уроци, успях някакси да прекарам и останалите часове. Когато започна да се стъмва, въоръжих се да посрещна тягостната скука на вечерта. Не бях се замислила дали ще е по-добре да остана при другите или да се осамотя. Предпочетох да остана сама. Дори да имах надежда за краткотрайна отеха, знаех, че ни едно сърце, ни един ум в този дом не може да ми я дари. Единственото място, където можех да я търся, бе под капака на работната ми маса, скрит сред страниците на някоя книга, позлатяваща острието на някой молив, писеца на писалката или обагряща черната течност в мастилницата. С натежало сърце вдигнах капака на масата, с изнорена ръка започнах да прехвърлям онова, което се намираше там. Без капка надежда започнах да вадя и отново да връщам на мястото им познатите ми книги, томчета подвързани в познати корици. Не ме привличаха, не можеха да ме отешат. И я виж, това май е нещо ново. Този памфлет с вилави корици. За пръв път го виждах тук, а днес, този следобед, бях подреждала масата си. Брошурата изглежда е била оставена най-много преди час, докато сме вечеряли. Разтворих я. Какво беше това? Какво би могло да ми каже? Не беше нито разказ, нито поема, не беше Есе, нито историческо съчинение. От книжката не звучеше песен, тя не разказваше, не приканваше към размисъл. Беше на теологически теми проповядваше и увещаваше. Заслушах се в нея с готовност, защото макар да бе малка по обем, имаше силен глас и веднага привлече вниманието ми. Проповядваше католицизма, призоваваше към промяна на верските убеждения. Гласът на тази малка хитра книжка бе глас сладък, интонациите й бяха примамливи и успокояващи. От нея не долитаха гневните грамотевици на католицизма, не се долавяше ядовитият му глас. Протестантът, трябваше да стане католик не от страх пред еретическото чистилище, а заради обещанието за опрощение, заради благостта, предлагана му от Светата Църква. А Светата Църква нямаше намерение да заплашва, нито да насилва, единственото й желание бе да напътствува и да печели с доброта. Кой тя ли била готова да преследва? В никакъв случай, за нищо на света. Това благо том, че не бе адресирано до закоравелите и светски хора – то не бе достатъчно питателна храна за силните. Беше като мляко за невръсните. кротка майчина любов към най-малката и най-милата рожба. Насочено бе изцяло и единствено към онези, до чийто разум се достига през сърцето. То призоваваше, но не чрез интелекта. Стремеше се да привлече чувствителния чрез неговите чувства. Добрия, чрез добротата му. Свети Павел събрал край себе си сираците. Не е изричал по-сладки думи от словата, написани тук. Спомням си. Едно от основните подбуди към вероотстъпничеството се обосноваваше с факта, че католик, загубил скъпи приятели, можел да се наслаждава на неописуемата отеха, че с молитвите си ще ги избави от мъките на пъкала. Писателят не се докосваше до непоклатимата вяра на онези дълбоко вярващи, на които и през ум не им минаваше за адските мъки. Ала аз си помислих за това и общо взето предпочетох втората доктрина като по-утешителна. Малката книжка ме развесели, и не можа да ме раздразни. Беше лицемерна, сантиментална, плитка книжчица, но нещо в нея разпръсна мъката ми и ме накара да се усмихна, развеселих се от игривото подръпване на това новородено вълче, увито в овча кожа, което се опитваше да блее като невинно агне. Някои пасажи ми напомниха методистките проповеди, които бях чела като дете. Подсладени бяха със същата фанатична възбуда. Оня, който е бе писал, не ще да е бил лош човек, и макар навсякъде да откривах заучените му хитрости и да съзирах скритите му намерения, бих се поколебала преди да го обвиня в неискреност. Ала преценките му се нуждаеха от патерици, трудно биха се задържали на крака сами. Затова се усмихна на тази прекалена майчина, нежност, излъчена от старата румена католическа вяра. Усмихнах се и на собственото си нежелание или по-скоро неспособност да откликна на тази разнежваща любезност поглеждайки за главната страница, открих там името Отец Силас. На следващата празна страница личеше изписано със ситния, но ясен и познат почерк от ПКД, Д, е на Л, И. Когато видях това, аз се засмях, ала вече с друго настроение. Почувствувах се оживена. Изведнъж всичко ми стана ясно. Намерих отговор на загадката. Връзката между двете имена, отец Силас и Пол Емануел, ми го даде. Каещият се е бил при своя духовен водач, тъй като не му се позволяваше да скрива нищо, да има тайно кътче в сърцето, запазено само за Бога, той е трябвало да разкаже подробно последния ни разговор. Признал е за нашето побратимяване, говорил е за новата си посестрима. Но нима църквата можеше да позволи подобна оговорка, подобно сродяване. Сестринското общуване се ретичка, сякаш чувах как отец сила заклеймява греховната оговорка – Чувах го да предупреждава каящия се за произлизащите от това опасности. Долавех как е умолявал, настоявал за моето прекръстване. Не, всъщност, с цялата авторитетност на своя пост и в името на паметта на всичко, което бе най-мило и свято за господин Еманюел, той му е заповядал да бъда привлечена към тази нова вяра, чийто леден повей сега ме бе пронизал до мозъка на костите. На пръв поглед предложенията ми изглеждаха неприятни. Ала, сравнени с другото, бяха добре дошли. Образът на призрачния смутител, витаещ в далечината, бе като блага вест пред страха от някаква внезапна промяна, настъпила в сърцето на самия господин Пол. След толкова време, вече ми е трудно да си спомня доколко горните предположения са били мои приумици или са били извикани и потвърдени от друг източник, защото доброжелатели не липсваха. Залезът на онази вечер не беше сияен. От изток до запад се простираше огромен облак, нямаше я лятната вечерна омара, синкава с розови краища, да умекоти хоризонта, сивкавата, лепкава мъгла от тресавищата пълзеше към виет. Тази нощ лейката можеше да си почива в нишата край кладенеца, лек дъждец, бера мял, през целия следовет, и все още падаше равно и тихо. Не беше време за разходка из мокрите алеи под плачещите дървеса. Затова се стреснах, когато чух Силви да лае в градината, лаеше радостно на посрещане. Не вярвах някой да е с нея. И все пак този радостен, приятен лай бях чувала единствено, когато идваше един определен човек. През стъклената врата и сводестата беседка виждах надалеч, чак до забранената алея. Натам затича Силви, проблясвайки в здрача като бяла калинка. Тя припкаше нагоре-надолу, скимтеше, подскачаше, вдигаше птичетата от храстите. Взирах се цели пет минути, нищо не последва. Зачетох се отново, кучият лайв внезапно секна. Пак погледнах. Тя стоеше наблизо, въртеше бялата си рошава опашка колкото и стигаха силите и неотлъчно наблюдаваше движенията на една лопата, движена бързо от неуморима ръка приведен над земята господин Емануел копаеше в квасения мъх, сред подгизналите и дъждовни храсти с такова усърдие, сякаш те първа спот на трябваше да изкара на същния си хляб. Във всичко това прозрях лошо настроение. Способен беше да копае тъй и в най-дълбоки преспи, в мразовит зимен ден, към това обикновено го подтикваше мъчително вътрешно чувство на нервно напрежение или пък тъжни мисли, извикани от самообвинения. Копаеше неспирно, с намръщено чело и стиснати зъби, и ни веднъж не вдигна глава, не отвори уста. Силви продължи да го наблюдава, но накрая се умори. Заподскача отново, свря се тук, втурна се нататък, душеше неспирно и накрая ме откри в класната стая. Хвърли се слай върху прозореца, за да ме накара сякаш да споделя радостта и или да се възхити от работата на господаря и виждала ме бе понякога да се разхождам по тази алея с господин Пол и без съмнение смяташе, че съм длъжна и сега, в мокротата, да се присъединя към него. Тя вдигна такъв шум, че накрая господин Пол погледна и естествено видя защо и по кого лае. Подсвирна и да се върне, но тя само залая по-силно. Изглеждаше твърдо решена да ме накара да й отворя стъклената врата. Накрая, уморен от нейното упорство, той хвърли лопатата, приближи и бутна вратата. Силви се втурна стремително, скочи в скута ми, сложи лапи на шията ми, започна да души и да ближе лицето, очите, устата ми, а рошавата и опашка шареше немирно по масата и разпиляваше наоколо всичките ми книги и тетрадки. Господин Емануел приближи, за да успокои нейния плам и да сложи ред в хаоса. След като прибра книгите, той хвана Силви и я мушна под пълтото си, където тя се свря, тиха като мишка, с подадена навън главичка. Беше дребна, лицето й бе хубаво и невинно, ушите й бяха дълги и копринени, очите й бяха много красиви. Щом я видях, сещах се за Полина Дюбасонпие. Прости ми за сравнението, читателю, но то бе неизбежно. Господин Пол я погали и потупа. В тази ласка нямаше нищо чудно. Силви подканваше към галевност, с хубостта и живостта си. Докато галеше кученцето, очите му гледаха книгите и тетрадките, спряха се на религиозната брошура устните му се раздвижиха, едва се сдържа да не заговори. Как? Нима е обещал никога вече да не приказва с мене. Ако е било тъй, то сега благоразумието му надделя, той сметна, че ще е по-честно да наруши клетвата, отколкото да й остане верен и с усилие произнесе. Както виждам, все още не сте прочели брошурата, нали? Изглежда не ви се струва достатъчно интересна. Отвърнах, че съм я прочела. Той чакаше с надежда, че ще му кажа мнението си, без да ме е питал но след като не ме беше питал, на мен не ми се искаше да отговарям. Ако трябваше да се правят отстъпки, ако трябваше да се предявяват искания, то това трябваше да го стори послушното учение на отец Силас, а не аз. Очите му ме погледнаха кротко, от тях се излъчваше мекота, в тях прочетох загриженост и вълнение, откри чувства противоречиви, укор, примесен с разкаяние. Стори ми се, че би му било драго, ако бе открил у мене някакво вълнение. Но аз не бях в състояние да реагирам така. След миг обаче той щеше да разбере колко съм смутена. Затова взех няколко пера от масата си и съсредоточено взех да ги подострям. Знаех, че това ще промени настроението му. Никога не ме оставяше да остря перата си. Ножът ми всякога беше тъп и ръката. Несръчна. Режех и стържех недодялано. Исках да го върна в нормалното му състояние, да го накарам да се отпусне, да го раздразня. Ах, че сте непохватна! Възкликна най-сетне. Ще се нараните, остави силви на земята, като я накара да легне кротко до шапката му, измъкна от ръцете ми ножа и перото и започна да дялка и остри върха му с точността и бързината на някаква машина. Хареса ли ви книжката? Запита. Потискайки една прозявка, отвърнах, че не знае точно. Развълнува ли ви? Едва не ме приспа. След кратко мълчание той подхвана отново. Вижте какво. Не бива да ми отговаряте по такъв начин. Колкото и да сте лоша. Сега не му е времето да изброяваме всичките ви недостатъци. Все пак Бог и природата са ви надарили с достатъчно чувствителност и съчувствие, за да се трогнете от един тъй вълнуващ призив. Нищо подобно, възкликнах раздразнено. Изобщо не ме развълнува, нито за миг и за доказателство измъкнах от джоба си една съвсем суха носна кърпичка, чиста и още неразтворена. В резултат върху ми се изсипаха обвинения, по-скоро остри, отколкото учтиви. Слушах с наслада. След онези два дни, изпълнени с непривично мълчание, безкрайно приятно ми беше да чуя как господин Пол се нахвърля върху ми по обичайния си начин. Слешах и междувременно утешавах себе си и силви с съдържанието на една бонбониера, която щедростта на господин Пол поддържаше винаги пълна с шоколадови бонбони. А на него му беше драго да вижда, че поне един малък дар от неговите ръце е тъй добре оценен. Поглеждаше тук към мен, тук към кученцето, докато ние си споделяхме плячката. Прибра нощчето си. Като докосна ръката ми с снопа от добре подострени пера, той ме запита. Кажете ми, сестрице, отговорете откровено. Какво си мислехте за мен през последните два дни? Направих се, че не съм чула въпроса, защото той извика в очите ми сълзи. Усърдно започнах да галя Силви. А господин Пол се облегна на масата, наведе съм към мене. Нарекох се ваш брат, каза той. Но всъщност не зная какво съм за вас, брат или приятел. Трудно ми е да определя. Знам, че мисля за вас. Чувствувам, че ви желая само доброто. Но трябва да се възпра. Вие сте опасна. Най-добрите ми приятели ме предупреждават да внимавам, да се страхувам от вас. Добре правите, че се вслушвате в съветите им. Пазете се на всяка цена. Всичко произлиза от вашата вяра, от тази ваша странна, самоуверена, недосегаема религия, под чието влияние вие като че ли се обвивате в одеждите на неверник. Вие сте добра, отец сила с ви смята за добра и ви обича. Но опасността идва от това ваше ужасно, горделиво, искрено протестанство. Понякога то се излъчва от очите ви, Понякога влияе на гласа и на жестовете ви, тъй, че просто настръхвам. Не го проявявате умишлено и все пак, преди малко, например, когато прелиствахте тази брошура, Боже мой, стори ми се, че сам дяволът се усмихваше. Аз наистина не изпитвам уважение към тази брошура. И какво от това? Не изпитвала уважение към брошурата. Та в нея е същността на вярата, на любовта, на милосърдието. Надявах се да ви трогне уверен бях, че добротата и ще ви покори. Оставих я на масата ви с молитва. Трябва наистина да съм грешник. Небето не пожела да чуе молбите, отправени от дълбочината на сърцето ми. Вие презирате моето малко жертвоприношение. О, това е ужасно. Господине, не го презирам. Поне като подарък от вас. Седнете, господине, и слушайте ме. Не съм безбожница, не съм безсърдечна, не съм лоша християнка, не съм опасна, както са ви казали, няма да попреча на вашата вяра. Вие вярвате в Бога, в Христа и в Библията. В тях вярвам и аз. Наистина ли вярвате в Библията? Получавате ли откровения? Докъде се простират границите на неудържимата, лекомислена смелост на вашия народ и на вашата секта? Отец сила си изрече мрачни предупреждения. Малко по малко го накарах да назове някой от тях. Оказаха се иезуитски клевети. Тази вечер господин Пол и аз водехме сериозен и откровен разговор. Той се аргументираше, привеждаше доводи, но аз не бях способна да споря разпалено. Благословен недостатък, защото само човек с дар слово би могъл тържествуващ с логическо обосноваване да противодействува на онова, което свещеникът му беше внушил като истина. Ала аз знаех да говоря по мой начин, начин с който господин Пол бе привикнал. Той умееше да следи криволиците на мисълта ми, да запълва празнините, да прощава странното ми произношение, което за него не звучеше вече толкова странно. Напълно отпусната пред него, можех да браня своята религия и своята вяра по свой начин. И до известна степен успях да разсея предубежденията му. Когато се разделихме, той не си тръгна до край задоволен, нито напълно помирен, но поне беше успял да проумее, че протестантите в никакъв случай не са такива непочтителни неверници, каквито неговият духовен водач му ги бе описал. Накарала го бях да разбере нещичко от начина, по който те почитат просветлението, живота, Библията. Поне отчасти бе осъзнал, че макар почита им към онова, което трябваше да се боготвори, да не бе същата като в неговата католическа вяра, те също умееха да почитат и дори с по-голяма сила, с по-голямо страхопочитание. Открих, че отец Силас, сам тъй добър човек, макар и проповедник на лъжлива кауза, бе заклеймил всички протестанти изобщо и мене в частност с най-странни имена, приписал ни без странни доктрини. Господин Еманюел ми призна всичко това с присъщата му откровеност, която не признаваше нищо прикрито, а докато говореше, гледаше ме с някакъв добродушен, искрен страх, че в обвиненията може да открие истина. Отец Силас ме бе наблюдавал отблизо и се бе уверил, че съм посещавала последователно и безразборно и трите протестантски църкви във Виет, френската, германската и английската, или с две думи – презвитерианската, лутеранската и епископалната. Подобна освободеност означавала според отеца пълно верско безразличие. Ония, който приема всичко, казал си бе той, е и безразличен към всичко. Всъщност, аз тайно се бях очудвала на малките и незначителни различия в трите секти и на единството и на еднаквостта на техните съществени доктрини. Не виждах нищо, което да им попречи един ден да се съберат в едно голямо, свято сдружение, уважавах и трите, макар и да ми се струваше, че във всяка една съществуват грешки на формата, излишни осложнения и дребнавост. Каквото си мислех, това и казах на господин Неманеюл, като му обясних, че моята най-здрава опора, единственият истинско водач, на който се оповавам, единственият учител, когато признавам, това е самата Библия, а не някоя секта, все едно коя и на каква националност. Той ме остави по-успокоен, но все още много загрижен с пожелание, което прозвуча като молитва, ако греша, небесата да ме изведат от правия път. Когато стигна до Прага, Чу го да шепне името на Дева Мария, небесната повелителка, и да умолява неговата надежда да стане и моя. Странно, самата аз не изпитвах подобно пламенно желание да го отърва от вярата на неговите деди. Смятах католицизма за вяра неистинска, виждах го като едно огромно, безвкусно изображение на злато и кал, но ми се струваше, че този католик пази най-чистите елементи на вярата в своето невинно сърце, което Бог би трябвало да обича. Гореспоменатият разговор протече между 8 и 9 вечерта в една класна стая на тихата улица в Усет, която имаше излъз към оградената градина. Вероятно по същото време или малко по-късно, на другата вечер, ехото от него, понесено от религиозно послушание, бе отекнало дума по дума в една внимателно ухо, през прозорчето на една изповедня в Древната църква на Влъхвите. Вследствие на това, отец Силас направи посещение на Мадам Бек и подтикнат от неизвестни за мен стремежи, успя да я убеди да разреши за известно време сам да се заеме с духовното превъзпитание на англичанката. От него ден нататък бях подложена на обучение. Тоест, те ми даваха книги, които аз едва поглеждах. Привличаха ме твърде слабо, за да ги изчитам внимателно, да ги подчертавам, да ги изучавам и да ги запомням. Освен това, горе, под възглавницата си, имах една друга книга, някои глави от която задоволяваха нуждите ми от духовна храна и ми даваха пулка и примери, които убедена бях дълбоко, бяха единствено правилните. След това отец Силас ми разкри най-чистата страна на католицизма, най-славните му дела и ми препоръча да съдя за дървото по неговите плодове. В отговор на това аз осъзнах и заявих, че тези дела не са плодове на католицизма, че те са само обилен цвят, само едно обещание, което се дава на хората. Цветът, когато се налееше с плод, нямаше вкус на благодетелност, озрялата ябълка се превръщаше в невежество, унижение и фанатизъм. От злочестините и страданията на вярващите се примамка за рубуването им. Бедните биваха хранени, обличани и подслонявани, за да бъдат обвързани с това към църквата. Сираците се отглеждаха и обучаваха, за да останат после в лоното на църквата, за болните се грижеха, да могат когато умрат да затворят очи според вероюто и обредите на църквата мъжете биваха смазвани от тежък труд жени биваха безжалостно пренасяни в жертва и всичките се отказваха от един свят който Бог бе създал красив за добруването на своите деца нарамваха кръст непоносимо тежък за да служат на Рим да доказват неговата святост да утвърждават неговата мощ и да разпространяват господството на неговата тиранична църква. Задобруването на човека се вършеше малко за славата Божия. Много. Хиляди пътища се проправяха с мъки, с кървава пот, с човешки жертви, планини се прорязваха в самите им недра. Скалите биваха разсичани до основи. И за какво? За да може свещеничеството да марширува с лекота все по-напред и все по-нагоре, към една всепобедна слава, откъдето накрая да вдигне над света, Скиптера на тяхната църква. Молох, но това няма да стане. Бог не подкрепя католицизма и докато хората все още скърбят за мъките на Божия син, нима самият той не ще скърби заради жестокостите и амбициите на Рим, тъй както някога е скърбил за прегрешенията и теглилата на обречения Ерусалим. О, вие, които се стремите към власт! О, вие, митроносци, домогващи се до светско владичество, ще настане ден. Дори и за вас, когато ще е добре за сърцата ви, които замират при всеки замиращ удар на кръвта, че съществува милост, която не се съобразява с човешкото съчувствие, че има любов, по-силна от всесилната смърт, пред която ще се стъписате и вие, пред която ще трябва да паднете ничком, състрадание, по-силно от всеки грях, съчувствие, което спасява цели светове, опрощава греховете дори и на свещениците. Третото изкушение, на което ме подложиха, бе обвито с блясъка на Рим. В славата на неговото царство. В празниците, в по-тържествени дни, ме водеха на църква, показваха ми папския ритуал и церемониала. Разглеждах внимателно. Не един и не двама, мъже и жени, без съмнение превъзхождащи ме в много отношения, намираха тези спектакли за внушителни, признавали бяха, че въпреки съпротивлението на разума, въображението им било покорявано от тях. Не бих могла да кажа същото. Нито процесите, нито литургиите, нито безкрайните свещи, нито кадилниците, нито смайващите одежди, нито божествените накити. Нищо не успя да развълнува моето въображение. Онова, което видях, ми се стори безвкусно, а не блестящо, грубо, материално, а не поетически духовно. Това не признах на отец Силас. Беше стар, изглеждаше достоен за уважение, след всеки безплоден опит, след всяко ново разочарование. Той продължаваше да бъде мил с мене и аз не исках да накърнявам чувствата му. Но една вечер, когато от балкона на един богат дом, бях принудена да наблюдавам огромна смесена процесия на църквата и войската, свещеници с одежди и войници с оръжия, някакъв охранен и възрастен архиепископ, облечен в батиста и коприна, приличен на странно побеляла с врака с пълнови пера и група млади девойки с фантастични одежди и гирлянди, тогава изказах мислите си пред господин Пол. Това не ми харесва, заявих му. Не изпитвам уважение към подобни церемонии, не желая да гледам повече. И след като разтоварих съвестта си с това изявление, аз си позволих да заговоря открито, да приказвам по-обширно и по-ясно, отколкото възнамерявах, и да му съобщя, че съм решила да остана при своята вяра. Колкото по-отблизо се вглеждах в католичеството, толкова по-здраво се държах за протестантизма. Несъмнено в догмите на всяка църква има недостатъци, но като сравнявах, разбрах колко по-чиста бе моята в сравнение с онази, чийто изрисуван и крещящ лик бе разбулен пред мен, за да му се възхитя. Казах му, че ние изпречваме между Бог и себе си по-малко ритуали, като си запазваме всъщност единственото естество на човешката природа за да извършим най-задължителните ритуали. Казах му, че не съм в състояние да се наслаждавам нито на цветята, нито на сърмата, нито на блясъка на свещите и бродериите в оня час и при ония обстоятелства, при които човек отправя вътрешния взор към оня, чийто дом е безкраен и чието същество е вечността, че когато насочвам мислите си към греховете и скърбите, когато размишлявам за земната развала, за моралното падение – за тежките и дълбоки страдания и гъгнещи духовници, че когато мъките на съществуването и ужасите на смъртта тегнат върху ми, когато големите надежди и тайното съмнение пред бъдещето се изпречат пред мен, тогава и най-мелодичните песни и молитви, изричани на един език, изучаван, но мъртъв, се явяват като пречки за сърцето, което копнее да проплаче. Господи, смили се над мен, грешния, след като изрекох всичко това и дадох изява на своята вяра. След като тъй много се отдалечих от тоня, с когато разговарях, тогава най сетне прозвуча един съзвучен тон, долетя ехо, екна хармонична струна и обедини две спорещи души. Каквото и да разправят свещениците и полемистите, промълви господин Емануел. Бог е добър, и обича всеки го, който е искрен. Вярвайте в онова, в което можете да вярвате. Но ние с вас имаме поне една молитва, която е обща. Аз също възкликвам, Господи, смили се над мен, грешния. Той се облегна на гърба на моя стол, позамисли се и после каза. Как ли изглеждат в очите на оня Бог, който е създал всяка твърд и от чието ноздри е произлязал всеки живот и тук, и на уния грейнали горе звезди. Как ли изглеждат в очите му различията между човеците, но тъй като времето не е създадено за Бога, нито пък пространството, ни едното, ни другото могат да му служат за мярка или за сравнение. Ние сме жалки в нашата незначителност, и това е правилно. А може би верността на едно сърце, истината и вярата в светлината, която той е постановил, му разкриват за вас, хората, толкова. Колкото научава от неизменното движение на сателитите около техните планети, на планетите около техните слънца, на слънцата около оня могъщ невидим център, неразбираем, невъобразим, понятен само за един голям необхватен дух. Бог да ни направлява. Бог да ви благослови, Люси. Глава 37. Слънчеви зари. Полина постъпи благоразумно, когато отказа да си пише с грем до тогава, докато баща й не даде съгласието си. Но доктор Бретън не бе в състояние да живее на километър от хотел Креси и да не измисля най-различни предлози, за да отиват често там. В началото и двата влюбени, вярвам, са възнамерявали да стоят по-далеч един от друг. Що се отнася до външната изява на чувствата, успяха да сдържат решението си, ала любовта твърде скоро ги сближи. Всичко, което беше възвишено у Греъм, се стремеше към Полина, всичките му благородни качества, се събуждаха и процъфтяваха в нейно присъствие. В предишното му увлечение по мис Фаншоу интелектът, струва ми се, не взимаше никакво участие, а ласполина и интелектът и чувството му към изящното трябваше да се изявят. Тези негови качества, подобно на всички останали, бяха на штрек, жадни за подхранване и готови да откликнат с благодарност на всяка похвала. Не бих казала, че Полина умишлено го подтикваше да разговарят за прочетени книги, или нарочно решаваше да го подмамва към размисли, или замисляше да го усъвършенствува, нито си е въобразявала, че умът му, в каквато да била насока, се нуждае от усъвършенствуване. Тя го смяташе за съвършен във всяко отношение. Само Греъм Беония, който отначало, и то случайно, спомена за някаква книга, която четял, а когато в нейния отговор прозвуча утвърдителна оценка, нещо, което зарадва душата му. Той продължи да говори повече и по-красноречиво, отколкото бе говорил до този момент по подобен въпрос. Тя го слушаше с наслада и отвърна оживено. При всеки следващ отговор Греъм долавяше една музика, която звучеше все по-сладко и по-сладко за сетивата му, откриваше подканващ, увличащ, магически звук, който му разкриваше една почти непозната духовна съкровищница. Показваше незнайна сила в собствената му мисъл и което беше още по-хубаво, Неизявена доброта в сърцето му. Всеки харесваше начина, по който другият разговаря. И гласът, и произношението, и начинът на изразяване ги радваха. Всеки оценяваше високото остроумие на другия. Те се умяваха да схванат мислите си с странна бързина и тези мисли твърде често си схождаха като грижливо подбрани бисери. Греъм по природа беше жизнерадостен. Полина не притежаваше подобна вродена жизненост. Когато нея подтикваха към това, тя бе по-скоро умозрителна и замислена, но сега бе весела като чучулига. В сърдечната атмосфера, създавана от присъствието на нейния любим, тя грееше с мека, кротка светлина. Тя се разхубави в своето щастие толкова много, че всеки път, когато я виждах, се изненадвах. А она е ледена корица, она е сдържаност, която я пазеше от околните, къде бе тя сега? О, не! Греъм не бе в състояние да я търпи със своето лачезарно присъствие, той успя да разтопи тази кротка, умишлена сдържаност. Те си припомняха за миналите дни в Бретан. в началото разпокъсано, усмихнат стеснително, а по-късно открито и искрено, все по-доверчиво. Греъм сам бе съумял да си извоюва благодарствени обстоятелства, които аз на времето трябваше да му създам. Не му бе нужна вече странична помощ, отказвана му от неослужливата Люси, всичките му спомени за малката поли. Сега намираха израз в собствените му приятни слова, излизаха от собствената му хубава уста. Така бе много по-добре, отколкото ако ги бях изричала аз. Не веднъж и не дваш, когато бивахме сами, Полина ми разправяше колко чудесно и колко странно било да открива богатството и точността на спомените му до онова време и как, докато я гледал, възпоменанията внезапно нахлували в ума му. Припомнил и как веднъж хванала главата му, погалила косите му и възкликнала «Греам, много те харесвам». Разказвал и как поставила до него столчето за нозе и оттам са качвала на коленете му. До този миг още помнял чувството от топлите й ръце, когато милвала лицето му или ги ровела в гъстата му грива. Не бил забравил усещането, извиквано от докосването на показалеца и протегнат разтреперано и любопитно към дубчицата на брадичката му, нейното фъфлене, израза в очите й, когато казвала «Каква мила в глъбнатина!» А сет не се взирала в очите му да разбере защо са тъй проницателни и му заявявала, че има хубаво, странно лице. Много по-хубаво и по-странно, отколкото на майка ти или на Люси Сноу. Тогава бях малка, каза Полина. Аз съм била тъй смела. Сега ми се струва неприкосновен, Косите му за мен са недосегаеми, а като гледам твърдата му мраморна брадичка, правилните му гръцки черти, Люси, обхващаме някакъв страх. Наричат жените красиви, Люси. Той не прилича на жена, следователно не може да бъде красив. Но какъв е тогава? Дали другите го виждат с моите очи? Ти самата възхищаваш ли се от него? Ще ти кажа какво правя аз, Полина. Отвърнах веднъж на многобройните й въпроси. Аз никога не го виждам погледнах го няколко пъти преди година, когато още не ме бе познал. А след това си затворих очите и ако ще, по 12 пъти на ден, да се мяркаше пред зениците ми, не бих могла да кажа как изглежда освен по памет. Какво искаш да кажеш с това, Люси? Запита Полина стреснато. Искам да кажа, че ценя зрението си и ме е страх да не ослепея завинаги. Беше по-добре веднъж да й отговоря както трябва, та да я накарам да замълчи, и да прекрати онези разнежени, страстни изповеди, които се изливаха от устните и като сладък мед, но понякога се сливаха в ушите ми като разтопено улово. След това престана да разисква с мен хубостта на своя любим, но продължи да говори за него, понякога стеснително, стихи, кратки изречения, а друг път с една нежност в интонацията и с напевен глас, които галеха ухото, но пробождаха сърцето ми, в такива случаи и хвърлях строги погледи и изричах укорителни думи. Ала безоблачното щастие замрежваше родената и проницателност, и тя си казваше, че Люси е капризна, нищо друго. Спартанка, горделивка. Отвръщаше тя усмихнато. Грем смята, че ти си най-странната и най-капризната женичка, която е срещал, но въпреки това си чудесна и двама мислим така. И двама не знаете какво мислите отвърнах аз. Бъдете любезни да разговаряте колкото може по-рядко за мене. Животът ми няма нищо общо с вашия. Но нашият живот, Люси, е чудесен или по-скоро ще бъде чудесен. И ти ще го споделяш с нас. Аз няма да споделям живота на никого друг. Бил той мъж или жена. Тъй както ти си мислиш. Смятам, че имам един личен приятел, но все още не съм сигурна. А докато се уверя, ще живея сама. Но самотата е тъжна. Да, тъжна е. Но в живота има и по-тъжни неща. Разбитото сърце е по-страшно от меланхолията. Люси, питам се дали ще да намери човек, който да се разбере до край. Овлюбените се крие голяма доза егоизъм. Те искат да имат свидетели на щастието си, все едно какво ще струва това на този свидетел. Полина бе забранила писмата, но доктор Бретън и пишеше. Тя бе решила да не отговаря и все пак отговаряше, уж да го смъмри. Показваше ми тези писма с капризността на разглезено дете и деспотизма на богата наследница, тя ме караше да ги чета, когато четях писмата на Греъм, не се очудвах на нейната настоятелност и разбирах гордостта й. Бяха хубави писма. Мъжествени и нежни, скромни и любовни. Сигурно и той е харесвал нейните, защото не ги бе писала, без да изтъкне дарбите си, нито пък, казвах си, да изрази любовта си. Обратното, тя изглежда, си бе поставила да скрие това чувство и да обоздае плама на своя любим. Но нема е възможно подобни писма да постигат такава цел, Грея и бе станал скъп като самия живот, привличаше я като силен магнит. Във всяка негова дума, във всяко писано слово, в мислите и външния му вид, за нея се криеше неописуема привлекателност. Тези неизречени изповеди строяха от писмата й, те ги подклаждаха от първия до последния ред. Как искам татко да знаеше, как искам, татко знае. Тези думи напоследък не слизаха от устата й. Искам и същевременно ме е страх. Едва удържам Грем да не му каже. Най-голямото ми желание е това вече да се изясни. Да говорим открито. А тъй се страхувам от този момент. Зная, убедена съм, че отначало татко ще се разгневи. Дори си мисля, че ще ме намрази. Ще му се стори несполучлива връзка. Ще се изненада, ще се стресне. Дори не си представям как ще му се отрази. Истината е, че баща й, който дълго време бе запазил спокойствие, напоследък бе започнал да се тревожи. След продължително заслепяване, започнал бе да забелязва неблагоприятната светлина пред себе си. На нея не бе споменал нищо, а в моменти, когато не го виждаше и вероятно и не мислеше за него, аз забелязвах той да я наблюдава замислено. Една вечер Полина беше в стаята си, където пишеше на Греъм. Аз бях останала в библиотеката да чета. Господин Дюбасумпие влезе при мен. Седна. Приготвих се да напусна стаята. Той ме помоли да остана. Каза го учтиво, по гласа му прозвуча заповед. Седнал близо до прозореца, далеч от мене. Отвори бюрото, измъкна оттам нещо, което приличаше на бележник. Няколко минути остана зачетен в страниците му. Мис сноу, обади се той и остави бележник. Знаете ли на колко години е моето момиченце? На около 18, нали, господине? Така е. Този стар бележник ми казва, че е родена на 5 май в 18, година преди 18 години. Странно, объркал съм се. Смятах я за 12-14, смятах я за малка. Струваше ми се още дете. Тя наближава 18, отвърнах. Вече е голяма, няма да расте повече на височина. Моето малко съкровище. Възкликна господин Дюбасом с глас, в който долових интонацията на дъщеря му. Остана мълчалив и замислен. Не скърбете, господине. Казах, защото усещах какви са мислите му, макар и неизречени. Тя е единствената ценност, която притежавам, промълви той. А сега вече и други ще разберат колко е чиста и скъпоценна. Ще я пожелаят. Не отговорих. Този ден Греъм Бретън бе вечерял с нас и разговорът и видът му бяха блестящи. Някакъв вътрешен плам озаряваше лицето му и омекотяваше думите му. Под напора на надеждата целият той бе разцъфтял тъй очебийно, че не можеше да остане незабелязан. Струва ми се, че в този ден бе решил да даде израз на стремежа си и на своите амбиции. Господин Дюбасумпие Пие се бе видял принуден да наруши своето мълчание и да осъзнае характера на проявяването от грем внимание. Трябваше му време, за да прецени нещата – но разсъжденията му бяха логични. Хванал веднъж нишката. Той е бе проследил в лъкатушния лабиринт. «Къде е тя?» «Горе е», отговорих. «Какво прави там?» «Пише, пише значи». «А получава ли писма?» «Само такива, които може да покаже всеки му. Знаете ли, господине, те много отдавна искат да се посъветват с вас. Ами, дори и не помислят за мене. Стария баща, аз само им преча. О, господин Дюбасумпие!» Това не е вярно, не е така. Но нека Полина сама ви го каже. А доктор Бретън би трябвало сам да се защити. Малко са закъснели. Както изглежда, нещата са се задълбочили. Докато не дадете съгласието си, господине, нищо няма да предприемат, само се обичат. Само, възкликна той. Орисана от съдбата да бъда всякога доверителка и посредничка, аз продължих стотици пъти доктор Брета не бил готов да разговаря с вас, господине, но колкото и да е смеял, смъртно се страхува от вас. И справо, справо се страхува от мене, посегна към най-скъпото, което имам. Ако я бе оставил на мира, тя още дълги години щеше да си остане мое дете. Значи така, а сгодени ли са? Не могат да се сгодят без ваше разрешение. Лесно ви е на вас, Люси Сноу, да разговаряте и да мислите с присъщото ви благоприличие. Но тази история ме наскърбява дълбоко. Моето момиченце беше всичко за мене. Нямам други дъщери, нямам син. Бретън би могъл да се насочи на други място. Малко ли са богатите и хубави жени, които биха го харесали, той е хубав възпитан, движи се в добри среди. Не можа ли да намери нещо друго, да не закача моята поли? Ако не бе познавал вашата поли, може би друга щеше да му се хареса, например племенницата ви, мис Фаншо. Ах, щях да му дам Дженевра от все сърце, но Поли не мога да му я отстъпя. Не, не мога. Той не е достоен за нея. Рязко додаде бащата. В какво е равен? Да вземем богатството. Не съм скъперник, нито се интересувам от неща, но хората мислят за тях. А Полина ще бъде богата. Да, това се знае, казах аз цял вие я смята за ваша наследница. Нима така гледат на моето момиченце. Да, сър. Той се замисли дълбоко. Осмелих се да кажа. Според вас, господине, има ли някой подходящ за Полина? Бихте ли предпочели друг някой за Полина? Смятате ли, че по-високо обществено положение или по-голямо богатство ще ви повлияят, за да харесате бъдещия си зет? Сега ме хванахте, призна той, да вземе аристокрацията на Виет. Нима би ви харесал някой от тях, сър? Не? Ни един от техните графове, дукове, барони и виконти? Чувам, че мнозина от тях си мислят за нея, сър. Продължих аз, окоръжена от вниманието, с което ме слушаше. И следователно, отблъснете ли доктор Бретън, ще се явят други кандидати. Където и да отидете, обожатели няма да липсват. Като махнем настрана, богатството, и според мен, Полина. Успява да очарова повече от хората, които я познават. Та или? Как така? Нима намират дъщеричката ми за красива. Мис Дюбасумпия е много хубава, сър. Глупости? Прощавайте, мис Сноу, но аз смятам, че сте много пристрастна. Аз харесвам поли, харесвам и държането, и външността й, Но аз съм и баща. А дори и аз не я намирам за красива. Тя е приятна, стройна, интересна ми е сигурно грешите, като я намирате за крисъв. Тя е много привлекателна, сър, и ще остане привлекателна и без предимствата на вашето богатство и на общественото ви положение. Богатството и положението ми. Нима те примамват Греъм, ако наистина е тъй. Доктор Бретън знае тези неща, както ви е известно господин Дюбасон пие, и ги цени както всеки друг джентлмен, както бихте ги оценили и вие при подобни обстоятелства. Но не това го примамва той искрено обича дъщеря Той познава чудесните и качества, и те са му повлияли. Как? Нима моята любимка има чудесни качества. Ах, сър! Забелязахте ли я онази вечер, когато толкова много видни и учени хора вечеряха тук? Признавам, останах удивен и изненадан от държането и тогава. Женствеността и ме накара да се усмихна. Видяхте ли как онези изискани французи се струпаха край нея в салона? Да, но си казах, че искат просто да си починат. Тъй както човек се забавлява с някое хубавко дете. Господине, тя се държа чудесно, а пък аз чух, как един от французите я нарече изтъкана от духовност и очарование. Същото мисли и доктор Бретън. Тя наистина е добро и мило дете. Вярвам, че има изявен характер. Сега си спомням. Веднъж се разболях. Поли се грижеше за мене. Всички мислеха, че ще умра но колкото по-зле ставах, толкова по-силна и по-нежна ставаше поли. А когато оздравях, какъв слънчев лъч се оказа тя в болничната ми стая. Да, играеше си край стола ми безшумно и весело като светлина. А сега дойде време да се омъжва. Не искам да се разделям с нея. Възкликна той и изтена. Те отдавна познавате доктор Бретън и майка му. Обадих се аз, че ако я дадете нему, раздялата ще бъде много по-незабележима, Отколкото ако се омъжи за който и да било друг. Той се замисли мрачно. Така е, отдавна се знаем с Луиза Бретън, промълви. С нея сме много, много стари приятели. Какво мило, добро момиче беше на младини. Разправете ми за красотата ми, Сноу. Тя беше красива, ако искате да знаете. Стройна, изправена, цъфтяща, а не като това дете, тази малка фея, моята поли. На 18 години Луиза имаше стойката и осанката на принцеса. Тя и сега е хубава и добра жена. Момчето прилича на нея. За такъв съм го смятал, харесвал съм го и съм му желал доброто. А сега той ми се отплаща с този грабеж. Моето малко съкровище обичаше стария си баща, искрено и вярно. Без съмнение това вече свърши. Сега съм само една пречка. Вратата се отвори. Малкото съкровище влезе. От нея се излъчваше тъй да се каже, прелеста на вечерта. Оживлението, което понякога обхваща човека при залеза на деня, стопляше очите и бузите й, лятна руменина багреше кожата й, къдрите падаха гъсти и дълги по стройната й шия, бялата й рокля подхождаше за юнската жега. Понеже смяташе, че съм сама, тя носеше писмото, което току-що беше написала. Видя баща си, забави крачка, поспря за миг, руменината по страните и се разля по цялото й лице. Поли, обади се господин Дюбасумпия с тих глас и с тъжна усмивка. Защо се изчерви, като ме видя? Това е нещо ново. Не съм се изчервила. Никога не се изчервявам. Повтори тя и се изчерви още по-силно. Но си мислех, че си в трапезарията, а исках да говоря с Люси. Сигурно си мислела, че съм с Джо Греъм Бретън, нали? Но него го повикаха при болен. Скоро ще се върне Поли. Той ще ти пусне писмото и ще спести на Матио едно излизане, както той го нарича. Аз не си пущам писмата. Отвърна тя някак сърдито. Ами какво правиш с тях? Хайде, ела да ми кажеш. Тя се поколеба за миг, сякаш се готвеше да каже, дали да дойда, но приближи. От кога си станала такава писмовница? Поли? Струва ми се, че едва вчера бе, когато се учеше да пишеш, и държеше перото с две ръчички. Татко, това не са писма, които да изпращам с твоята почтенска чанта. Това са бележки, които от време на време давам направо на човека, за когото са адресирани. На човека имаш предвид сигурно мисно. Не, татко. Не, Люси. Кого тогава? Може би мисис Бретън? Не, татко. Не, мисис Бретън. Но кой тогава, дъщеричке, кажи на татко истината? О, татко, проплака тя искрено. Ще ти кажа, ще ти кажа истината цялата истина. С радост ще ти я кажа, с радост, макар да треперя цялата. И наистина трепереше. Растящото вълнение, тлеещото чувство и набираната смелост я разтърсваха. Омразно ми е да крия постъпките се от тебе, татко. Боя се от теб и те обичам повече от всички, освен Бога. Прочети писмото, погледни адреса. Тя го остави на коленете му. Той го взе и го прочете. Ръката му трепереше и очите му увлажняха сгъна го и погледна авторката със странен, нежен и тъжен и удивен поглед. Нима тя може да пише така, мъничкото момиченце, която вчера седеше в скута ми. Нима тя може да чувствува така, лошо ли е татко? Наскърбява ли те? В него няма нищо лошо. Мое невинно малко дете. Но то ме натъжава. Но чуй ме, татко. Аз не искам да те натъжавам. Готова съм да се откажа от всичко. Почти от всичко. Поправи се тя. Готова съм по-скоро да умра, отколкото да те направя нещастен. Не би го понесла, и тя потръпна. Не одобряваш ли писмото ми? Да не го ли давам? Да го скъсам ли? Ще го скъсам заради тебе, ако ми наредиш. Нищо не съм ти наредил. Заповядай ми нещо, татко, изрази желанията си. Но само не огорчавай, не обиждай греям. Не мога, не мога да понеса това. Обичам те, татко, но обичам и греям. Защото? защото, защото не мога другояче. Този прекрасен Греъм е един млад разбойник, Поли, това си мисля за него сега. Сигурно ще се си изненадаш, ако ти кажа, че от своя страна, аз никак не го обичам. Ах, преди години съзрях в очите на това момченце нещо, което не се умях да проумея до край, нещо, което майка му не притежава. Една дълбочина, която предупреждава човека да не нагазва в дълбокото в този поток. И сега изведнъж виждам, че съм затънал там. Не си, татко, не си паднал вътре. Ти си на сигурно място, на здрав бряг. Можеш да постъпваш както си искаш. Твоята власт е деспотична. Можеш да ме затвориш в манастир и да разбиеш сърцето на Греам още утре, ако решиш да бъдеш толкова жесток. Кажи, автократе, кажи, царю ще го сториш ли? Пратете го в Сибир с червените му бакенбарди и с всички. Казах, че не го харесвам. Поли, и много се очудвам, че ти го харесваш. Татко, викна тя, знаеш ли, че се държиш ужасно? За пръв път те виждам такъв незговорчив, толкова несправедлив, толкова отмъстителен. По лицето ти е изписано нещо, което не ти е присъщо. Махайте го, продължаваше мистер Холм, който наистина изглеждаше ядосан и раздразнен, дори огорчен. Но предполагам, че тръгне ли той, Поли ще грабне вързобчето си и ще хукне след него. Сърцето й се отвърнало. Отвърнало и изтинало към стария и баща. Татко, казах ти, че е ужасно, че е много лошо, като ми говориш по този начин. Не съм се отвърнала от тебе и няма нито човек, нито друга сила, която да ме отвърне. Умъжи се, поли. Умъжи се за червените бакенбарди. Престани да бъдеш дъщеря. Върви и стани съпруга. Червени бакенбарди, какво искаш да кажеш, татко, не се поддавай на предразсъдъци. Неведнъж си ми казвам, че всички шотландци, твоите сънародници, биле жертва на предразсъдъците. Сега ти го доказваш, като не можеш да направиш разлика между червеното и кестенявото. Остави стария предубеден шотландец. Върви си! Тя остана загледана в него, смълчана. Искаше да се покаже твърда, неподатлива към присмеха. Познаваше баща си, знаеше слабостите му и бе очаквала сцената, която се разиграваше сега. Тя не я бе заварила неподготвена и се искаше да изчака да затихне с достоинство, защото знаеше изхода. Но достоинството й не издържа. Внезапно очите й се насълзиха, тя се хвърли на шията му. Аз няма да те оставя, татко. Никога няма да те оставя. Няма да те наскърбя. Никога няма да те наскърбя, извика тя. Агънцето ми, съкровището ми, промълви този любящ, но непреклонен повелител. След това не каза нищо, защото гласът му бе потреперал. В стаята нахлуваше здрач. Отвън долитаха стъпки. Помислих, че някой от прислужниците носи свещниците, затова тихо открехнах вратата, за да го спра. Отвън не стоеше прислужник. Един строен господин оставяше шапката си на масата, бавно сваляше ръкавиците си, помайваше се, чакаше очевидно мен. Не е повикан нито с знак, нито с думи, но очите му казваха, Люси, ела тук. Аз отидох на лицето му играеше усмивка, която погледна надолу към мен. Единствено той бе в състояние да изрази с усмивка вълнението, което го бе обвзело. Господин Дюба пие е вътре, нали? Запита Греъм, посочвайки към библиотеката. Да, той забеляза държането ми по време на вечерята, нали? Надявам се да ме е разбрал. Да, Греъм. Значи сега съм изправен на подсъдимата скамейка, а и тя също. Мистер Холм. И сега, изобщо продължавахме понякога да го зовем Мистер Холм, разговаря с дъщеря си. Хъма, това са съдбоносни мигове, Люси, личеше, че е развълнуван, ръцете му трепереха, някакво жизнено, бих он нарекла смъртоносно, ала подобни думи са неподходящи за човек, тъй жизнерадостен като греем. Някакво жизнено напрежението спираше, то ускоряваше дъха му. Макар и притеснен, не спираше да се усмихва. Много ли е разгневен, Люси? Тя ти остава много вярна, Греъм. Каква ще е присъдата ми, Греъм? Звездата ти трябва да е щастлива. Трябва ли? Благосклонна пророчице. След подобни мили думи трябва наистина да съм страхливец, за да се оплаша. Струва ми се, че всички жени край мен са верни, Люси. Би трябвало да ги обичам. И аз наистина ги обичам. Майка ми е добра, тя е божествена. А и ти си ми вярна до смърт, нали? Да, Греъм. Тогава ми дай ръка, моя малка сестрице. За мен тя е приятелска ръка и винаги е била такава. А сега, напред пред приключението. Бог помага на праведниците, Люси, кажи Амин. Той се извърна и почака, докато казах Амин, което сторих, за да го зарадвам. Старата магия, с която ме потикваше да правя каквото ми нареди, отново ми подействува. Желаях му успех и знаех, че го има. Роден бе да побеждава, тъй както някои са родени, за да бъдат побеждавани. Върви след мене, нареди ми той, и аз го последвах. Господине, обърна се той към мистер Холм. Каква е моята присъда? Бащата погледна дъщерята и продължи да крие лицето си. Вие, Бретън, обади се мистер Холм. Ми се отплащате за гостоприемството по обичайния начин. Аз ви приемах. Вие ми ограбихте най-ценното. Аз винаги се радвах да ви видя – вие се радвахте на най-скъпото, което притежавам. Вие ме ласкаехте, А междувременно не бих казал, че сте ме ограбили, ала аз преживях тежка загуба. Онова, което загубих аз, вие, както изглежда, сте го спечелили. Господине, не съм в състояние да се разкаивам. Да се разкаивате? Не и вие. Вие тържествувате, както виждам. Джон Греъм, по происход, вие сте отчасти хайлендър и главатар, и у вас проличава келтското и в лицето, и в говора, и в мислите ви. Вие сте хитър и чаровен като старите келти. Червената, добре Поли, русата, ви коса, ласкателните ви думи и острият ви ум са ви дадени в наследство от дедите. Господине, самият аз се смятам за напълно честен, отвърна Греъм, и по лицето му се разля истинска английска руменина, безпогрешно свидетелство за искреността му. И въпреки това, Додаде той, не отричам, че в известно отношение обвиненията ви са основателни. Във ваше присъствие за всякога съм хранил една мисъл, която не посмявах да изразя. Наистина ви смятах за притежател на най-ценното нещо, което има на този свят. Аз го желаях. Домогвах се до него. Господине, сега ви моля да ми го дадете. Джон, ти искаш твърде много. Наистина е много, сър. Щедростта ви трябва да ми го даде като дар. Справедливостта ви като награда. Самият аз никога не бих могъл да го спечеля. Ах, чуйте го колко е сладкодумен като келт, възкликна мистер Холм. Погледни насам, Поли, отговори на този смел обожател. Отпрати го по пътя му. Тя вдигна поглед. Срамежливо погледна към своя пламенен, хубав обожател, нежно се взря в смръщения си повелител. Татко, обичам и двама ви. Обади се тя. Мога да се грижа и за двама ви. Не е нужда от отпращам грем. Той може да живее тук, няма да пречи. Заяви Полис при същата и простота на израза, която някога караше и баща и... И Греем да се усмихват. Усмихнаха се и сега. За мен той е ужасна пречка. Настояваше мистер Холм. Не го е искам, Поли. Прекалено висок е, ще ме се изпречва на пътя. Кажи му да си върви. Ще свикнеш с него, татко. И на мен отначало ми се струваше много висок. Същинска кула когато вдигах поглед към него, но всъщност не бих искала да бъде друг. Но аз изобщо не го възприемам. Поли спокойно мога да мина без зет. И най-идеалният да беше в страната. Не би го искал да такъв роднина. Отпрати този господин. Но той отдавна те познава, татко. И вие много си подхождате. Подхождали сме си, как не? Да, той се преструваше, че моите мнения и вкусови са и негови. Имало е защо да ми се умилква. Смятам, Поличе ти и аз ще се сбогуваме сега с него. Но само до утре. Подай ръка на Греъм, татко. Не, няма, той не ми е приятел. Не си мислете, че ще ме умилостивите. О, да, да, вие сте приятели. Греъм протегна дясната си ръка. Татко, подай и ти своята. А сега допрете ги. Татко, не се дърпай. Свой пръсти, бъди по-отстъпчив. Браво! Но това не е ръкостискане, това е стискане. Татко, ръцете ти са като клещи. Ще щупиш ръката на Греам, боли го и сигурно би наранил Греам, защото тежкият му пръстен, обсипан с брилянти, се бе забил в плата на Греам и я бе разкървавил, но болката разсмя доктор Джон, тъй както вълнението го бе накарало да се усмихва. Ела с мен в моя кабинет. Обърна се накрая мистер Холм към доктора. Влязоха там. Разговорът им беше кратък, но решаващ кандидатът трябваше да бъде подложен на разпит и огледа по много въпроси. Макар понякога доктор Джон да изглеждаше повърхностен и в думите, и във външния си вид, в основата си той бе непоклатим. От отговорите му, както разбрах по-късно, се излъчваше мъдрост и почтеност. Той се бе грижил отлично за делата си, преминал бе през трудностите, сега бе на път отново да забогатее, доказал беше, че може да встъпи в брак. Бащата и бъдещият жених отново се появиха в библиотеката. Господин Дюбасумпия затвори вратата, протегна ръка към дъщеря си. Вземия, каза той. Вземи я доктор Бретън, и нека Бог се отнесе към тебе, Тъй както ти ще се отнасяш към нея. Наскоро след това, около две седмици по-късно, видях трима души: конт Дюбасомпие, дъщеря му и доктор Греъм Бретън, да седят на една пейка под огромно клонесто дърво в градината на двореца Буала-Етанг. Дошли бяха тук да се насладят на лятната привечер. Каретата им чакаше отвън пред красивите порти да ги отведе от дома, зелените мурави се растилаха край тях спокойни и здрачни, дворецът се издигаше в далечината като бял зъбър, над него сияеше вечерницата, гора от цъфнали храсталаци правеше въздуха оханен. Единствено тримата нарушаваха самотата на пейзажа. Полина седеше между двамата мъже. Докато те разговаряха, малките и ръце се занимаваха с някакво ръкоделие. Отначало помислих, че свива букет от цветя. Но не с малките ножички, които изкряха в скутаи. Тя бе отрязала по един кичур от косите на мъжете до нея и сега сплиташе сивокосите къдри с златистите коси. Когато ги оплете, понеже нямаше копринен конец, с който да ги завърже, тя си послужи с няколко косама от собствените си коси. Завърза ги на възел, сложи ги в един медальон и го спусна на веришката до сърцето си. Ето, заяви Полина, този амулет ще бди над вашето приятелство. Докато го носа между вас няма да има раздор. И наистина това бе чудотворен амулет, от него се излъчваше магия, която не позволи на враждата да се промъкне помежду им. За тях Полина беше живата връзка, благотворно влияние върху им сърдечно съгласие. Тя извличаше своето щастие от тях двамата, а онова, което получаваше, връщаше им гостократно. Наистина нима на земята може да съществува подобно щастие. Зададох си този въпрос, докато наблюдавах бащата, дъщерята, бъдещия съпруг, събрани тук, благословени и благославещи. Да, съществува. То съществува не само в измислиците на повестите и в неосъществимите блянове. Някои действително изживяват в продължение на години щастие, дадено от небето, и аз мисля, че добрите хора, които са се радвали на такова съвършено щастие, защото щастието не спохожда лошия, завинаги запазват благодатното му въздействие. Колкото и тежки изпитания да последват, каквито и болки и болести да ги споходят, дори и в сянката на самата смърт и изживените светли дни ги греят със своето сияние, разведряват страданията. И хвърлят розови от блясъци и през най-гъстите облаци. И не само това. Вярвам, че съществуват хора, които се раждат, отрастват и изживяват дните си от меката люлка до спокойната и късно смърт. Без да ги е сполетяло тежко страдание, безбореносни дни в жизнения си път. Обикновено това не са разглезени егоисти, а избраници на майката природа, същества хармонични и благи, мъже и жени, с милосърдни сърца олицетворение на Божиите дарове. Но нека по-скоро да кажа щастливата вест. Греъм Бретън и Полина Дюбасом Пие се ожениха и доктор Бретън се оказа именно такъв. Времето не го промени за лошо. Недостатъците му се заличиха, достоинствата му се разцъфтяха. Той издигна ума си, затвърди моралните си качества, утайките се филтрираха, бистрото вино отлежаваше, чисто и непомътно. Светла беше ориста на милата му съпруга. Тя задържа обичта на мъжа си съпътствуваше го в неговото преуспяване, бе край пътният камък на неговото щастие. Двамата бяха наистина благословени, защото с външния успех времето им донасяше и душевна доброта. Те даваха с широка ръка, но и с мъдрост. Естествено познаха и тегло, и разочарование, и трудности в своя път, ала ги понесоха достойно. Не веднъж трябваше да се вглеждат и в лицето на оная, която смъртните съзират едва когато се разделят с този свят – и те платиха своята дан на повелителят на ужасите. Господин Дюбасумпия им бе отнет в най-зрялата си възраст. В достойна старост ги напусна и Луиза Бретън. Веднъж в дома им се разнесоха и стоновете на Рашел, оплакваща своите мъртви рожби, ала се родиха други здрави и жизнени, които заместиха починалото. Доктор Бретън видя своя образ, повторен в сина си, който приличаше на него по външност и характер а дъщерите му бяха стройни като него. Той възпитаваше децата си с добро, но твърда ръка и те израснаха хубави и достойни. С две думи казвам самата истина, като твърдя, че животът на тези двамата, Греъм и Полина, бе благословен като живота на любимия Яковов син, с благословен от небето над нас и благословен на дълбините, които се крият долу. Стана така, защото Бог видя, че са добри,